Той, който ме клевети мене, аз понеже не искам той да страда, аз ще страдам заради него. Вие разбирате? Не може извършено престъпление да не се накаже. Това иска да ви кажа, Господ. Не може пред Бога, не може. И нали, сънувах един сън, че съм, разхождам се там. В младост една кола лети право срещу мене. Някаква малка кола. И стигна така на колкото до Илана. Бам! Тресна се в нещо, наклони се на една страна и си замина. И тогава виждам, тогава ми се отворих очите, аз си върва, нищо не виждам. Че около мене, на около 2 метра, една броня, такава прозрачна броня, като некво кълбо около мен. И тази кола се удари в тази броня. И тогава се сетих, че когато сънувах сън, че на Московска и на Раковска се намирам аз там и слизат двама ангела от небето. И те като слезнаха, те беха целите в едни такива кълба. Ама кълбата се виждат, като ти отвори Бог очите, иначе не се виждат. Нали? Това кълбо и тази броня виждам как около мен е така загладена, нали? Не е рязка такава. Тая кола се удари и си замина и отиде при оранжевите. И оранжевите са хора, които се обадам там на един брат и той каза, о, аз бех при оранжевите. И ми се казва, освен в България има оранжева гвардия. Тайна оранжева гвардия. Казвам го да чуе целият свят. В България има тайна оранжева гвардия, чиято задача е да се разврати младеща. Да се разврати младеща по църквите. Затова внимавайте къде ходят децата ви, синовете ви и дъщерите. В църквите, не на дискотеките. Те ще влезнат, те са тайни, влизат по църквите и ще се опитат младите да ги подвеждат и да ги развръщават. И понеже ние ще говорим посланието на апостол Юда, другите апостоли предупреждават за други неща, а той предупреждава точно за това, което и сега става и тогава е ставало моралното падение. Моралното падение на църквата. България се намира в морално падение. Това е истината. Ако вземете колко са разводите, колко са. България на първо место в Европейския съюз по извънбрачни деца. На първо место. Разберете го това. Какво значи това? Какво значи? Морално падение на нацията. Содом и Гомор. И сега отговарям, преди да почнем. Въртат ми, верно ли и брат Тови Караколев, и от Плевен, от не знам къде. Брат Петър, ти си имал видение, че на 6 марта чело да има страхотно земетресение и България села да бъде съсипана. Не съм имал такова. Откъде го измислихте, бе? Ама ти си имал някакво откровение. Откровение имах. И то е глас, като много води, като гръм от небето. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Това чух, това ви казвам. Никакъв 3 март, никакъв 6 март. Ама японците са изчистили, че на 6 март ще има земетресение в София. Абе, японците да си изчислят за Япония, бе. Те могат ли там в Япония да си изчислят кога ще има земетресение? Вие разбирате ли, че това са слухове, които се бълват и нашия народ паника да стане и да не смеят да спят на 6 март хората, да не знаят какво да правят. По този въпрос Господ казва, некъде в псалмите, Бог е щит на всеки, който ходи непорочно. Искате ли Бог да ви опази? И ходете непорочно, бе, хора. Ходете непорочно, бъдете искрени пред хората, говорете истината и не се бойте. Облечете се Божието в всеоръжие. Вземете
шлема на спасението, вземете на гърдника на правдата, препашете се с истината, говорете всеки на брат си истината, вземете щита на вярата, дойде ли съмнение, един стих от писанието, вземи меча на духа и върви и не се бой. Не се бой. Каквото и ще да става. Ама земетресение, ама може да умрем. И като умрем, нали отиваме при Бога. Нали отиваме при Бога. Ама дали сме готови? Е, за това трябва да се подготвим. За това. Аз не бех в събота между вас, за това сега ви искам прошка, нали? Било е. Подиграват се протестантите, нали, с тая прошка, с тая традиция. Това била традиция. Обаче аз моля сестра Иоанна, некои там сестра Ганка, друг некои Иван или съпругата му или некои от вас. Ако съм увидил брат Тодор, брат Панчо, брат Христо най-много, сигурно съм го виждал. Прощавайте, брати и сестри. И Господ да ни прости. Ако некои срещу мен е говорил или нещо негодувал или нещо е направил, от сърце му прощавам. Нали, това, което Ради ми каза. Ради, от сърце прощавам на всички човеки. Ама Господ дали ще им прости? Това вече си е негова работа. Аз обаче прощавам на всички човеки, които и ще да са, каквито и ще да са. Прощавам им и моля и Бог да им прости. По въпроса за бележките. Сега, една сестра ми се обади и се кара с мен и казва: защо си се молил ти на болена ливада за мене, като аз не съм съгласен ти да се молиш за мен? Защо? А кой дава бележка? А тя не е съгласна. Ама некой оставя бележка. Ама викам, некой оставя бележка. Или твой роднина, или... А аз не желая ти да се молиш за мен. Разбрахте ли ми се? С тия бележки няма да ги четем. Защото ще си имам неприятности, други ще обавят. Ти що се молиш за мене, като аз не съм съгласен? Освен това, когато човека, питайте човека дали е съгласен. Когато човека не е съгласен, аз съм ви казал, сестра Таня се обади и нощта скъп, Бог да я благослови, ама 11:30 зур ми звъни, аз тавън съм задремал. Панчо си отиде, аз съм заспал, зур, да те питам нещо, може да се молиме за една жена, ще се молиме. Тя не иска да се молиме за нея, ама ние може ли да се молиме? Нищо не иска, не може. Защо? Защото Бог ще прати ангела си там и ще я намери в състояние, което и ще я шамароса. И за да я докара. Ама тя само за спасение на душата й. Еми за спасение на душата й Господ ще я притисне с неко заболяване и после ще каже защо ние се молихме, па тя се разболе. Това е начинът на Бог. Шамарите и човека да се опомни. Другия да имаш търпение. Майката да търпи и да се моли. Да търпи и да се моли. Да търпи. И Господ си има грижата и да си оправи живота самата майка. Защото ако тя е в изправност, ще си изпълни обещанието. Повярвай ти, ще си спаси целият ти дом. Ако повярваш, ще спасиш ти и дома ти. И така тия бележки няма да ги четем, защото ще си имам война. Те могат да ме изкарат на съд нека. Що се моли за мене, като аз не искам? Разбирате ли какво става? Това са наши добри намерения. Ама... Издигам ги така и казвам: Господи, ето ги, ти знаеш всичко. Как ти пазиш? Тук има болна монахина. Моля? Има болна жена. Да. Които ми се обаждат, нали, да се молим. Молете се, да. Когато човека иска, да. Ама не дейте ми писа писма за хора, които не искат да се молим за те, които не са вярващи. Ама нали Господ е милостив? Да, милостив е. Милостив е. Но хората казват, не искам да се моли за мен. Добре, да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи, и благодариме ти, че отново ни събираш на вечерна молитва при себе си. Ти си тук в твоя храм, малък храм, в който се извършва богослужение, чете се Божието Слово, пренасят се молитви пред живия Бог.
пред престола на живия Бог и ние идваме, Отче Свати и правени, в името и достоинството на Твоя единроден и възлюблен Син, който е нашият Господ и Спасител. И те молиме да погледнеш милостиво над нас и да ни прости всички грехове, неправди и беззакония. Да ни очистиш от всяка наследствена обремененост. Да разрушиш всяка клетва, заклинание и прокоба на магьотници. Да очистиш домовете ни от всякаква нечистота. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, на силите. Благодариме Ти и молиме Те за Твоето помазание върху това наше събрание. Простри ръцете си, Исусе, и докосни се до всеки един от нас и нека от Твоите рани да изтече сила за изцеление на душите ни, на духовете ни и на телата ни. Слава да бъде на името Ти. Поклон на святото Ти име. Амин. Но между другото, понеже имало откровение за мене, че магьосници и мекълна там. Аз ще всеки днес ви казвам от всяка събота и всеки понеделник. Днеска точно в 3:30 започна някаква атака срещу мене духовно. Трябваше да се моля и да отбивам в името на Исус. Един час. Занимават се, горко им, горко им. Нали, Господ ми даде, такова ще си чупат главите, ще си ударят там в бронята, но те си въобразяват, че нещо ще направят. Какво да направят? Айде, да рече ми, че ме убият. Какво стане? Христос ще умре ли? Църквата ще загине? Църквата няма да се. Но така, благодаря ви, че се молите за мене и ви моля в тия часове, Да, най-вече. От 3 до 4:30 в понеделник и от 11 до 12 в събота. Не молим. Започва явно тази война. Знаете кой ще победи, нали? Да. Тия дето са много или тия дето са с Господ? Тия дето са верни. 652. Кой Бог е велик? Кой Бог е велик? Като нашия Бог, само този Бог е велик, който прави чудеса. Само този Бог. Мир подтянута земля.
450, малко напред. Душ от скърби окръжена. Ти на Бога се предай. Скърбите си ти, блажена, цал на Него уповай. Одей си ти съмял. Ти на Бога се предай. Скърбите си ти, блажена, цал на Него уповай. Всичко ти направи, Боже, всичко.
Dio, e riscatta da qualche morte, c'è più sassi da Dio, in altra inerenza. Има още два куплета, но един от тях е много такъв запомнене. Всеки ден те славя Боже с блага дума на уста. Всеки ден ти казвам Боже от сърце благодаря. Защо не са го написали? Продължаваме. Сборно послание на свети апостол Юда. Юда, раб на Исуса Христа и брат на Якова, до призваните, осветени от Бога Отца и запазени от Исуса Христа. Милост вам и мир и любов да изобилва. Възлюбени, като имам голямо усърдие да ви пиша за общото наше спасение, четох за нужно да ви пиша и помоля да се подвизавате за вярата, веднъж завинаги предадена на светиите. Защото са се вмъкнали някои човеци, чието осъждане е отдавна предназначено. Нечестивци, които обръщат благодата на Бога, нашето разпътство и се отричат от етническия владика Бога и Господа нашего Исуса Христа. Искам да ви напомня, макар и да знаете вече това, че Господ, като избави народа от египетската земя, погуби от после ония, които не вярваха. Ангелите пък, които не опазиха своето началство, а напуснаха жилището си, запази в вечни окови, в мрак, за съда на Великия ден. Както Содом и Гомора и околните градове, които по същия начин като тях блудстваха и налитаха на друга плът, станаха за пример с това, че бидоха наказани свечен огън. Защото той ще бъде и с тия, които бълнувайки като нас не сквернат плътта, презират началниците и хулят властта. А Михаил Архангел, когато се презираше с дявола за Мойсеевото тяло, не посмя да произнесе хулна присъда, а рече Господът ти забрани. А тия хулят това, що не знаят, което пък по природа, като безсловесни животни знаят, в него се разтляват. Горко им, защото тръгнаха по Кайновия път, хвърлиха се в корисната заблуда на Валаама и загинаха в упорството Кореево. Те са петно за вашите вечери на любовта, като пируват с вас и без страх се гоят. Те са безводни облаци, носени от ветрове, есени дървета безплодни, два шумрели, изкоренени. Свирепи морски вълни, които разпенят срамотиите си, звезди скитници, за които мракът на тъмнината е навеки запазен. За тях е пророкувал и Енох, седмият от Адама, като казва, ето иде Господ десетки хиляди свои свети ангели, за да извърши съд над всички и да избави всички и да изобличи всички нечестивти между тях, за всички дела, които са извършени с нечестието си, и за всички жестоки думи, които са изрекли против него нечестивите грешници. Те са роптачи, недоволници, които постъпват според своите походи. Нечестиво и беззаконно, устата им произнасят надути думи, а за облага биват ласкатели. Но вие, възлюбени, помнете думите, които апостолите на Господа нашего Исуса Христа предрекоха. Те ви говореха, че последно време ще се явят подигравачи, които ще постъпват според нечестивите си походи. Те са човеци, които се лъчат от единството на вярата, те са душевни и нямат дух. А вие, възлюбени, като се назидавате в пресветата ваша вяра и се молите чрез Дух Свети, запазвайте себе си в любов Божия, очаквайки милост
от Господа нашего Исуса Христа за вечен живот. И към едни бивайте милостиви с разсъждение, а други с страх спасявайте, като ги изтъргвате от огън. И изобличавайте с страх, като се гносите от дрехата, която е осквернена от плътта. А на оногова, който може да ви запази от прегрешения и да ви постави пред славата си непорочни в радост, на едничкия премъдър Бог наш Спасител, чрез Исуса Христа Господа нашего, слава и величие, сила и власт преди всички векове сега и във всички векове. Амин. Кой е апостол Яков? Апостол Юда, брат на Яков. В Лука 6 глава 16 стих е записано, когато Господ избра апостолите, че избра Юда Яковов и Юда Искариот, който и стана предател. Юда и Яковов. Запомнете го, това е Юда, апостол Юда се казва Яков. Ако беше син на Йосиф, щеше да се казва Юда Йосифов. Той е син на така наречения малкия Яков. И той е фактически е брат на малкия Яков. Кои са тия призваните, осветени и пазени от Исуса Христа? Кои са? Да чуеме кои са те. Бог ги пази в Исуса Христа. Апостол Юда изпраща своето послание до тях. Посланието не е изпратено до Белия дом или до Кремъл. Изпратено е до тях. И те са. И сега прославиме ти, Отче, от Тебе самия със славата, що имах от Тебе преди свят да бъде. Явих Твоето име на човеците, които си ми дал от света. Те бяха Твои и Ти ми ги даде. И спазиха Твоето слово. Сега разбраха, че всичко, що ми си ми дал, е от Тебе. Защото славата, що си ми дал, предадох им. Словата, що си ми дал, предадох им ги. И те приеха и разбраха наистина, че съм от Тебе излязъл и повярваха, че Ти си ме пратил. Аз за тях се моля, не за цял свят се моля, а за тях, които си ми дал, защото са Твои. И всичко мое е Твое, и Твоето мое, и се прославих в тях. Не съм вече в света, но те са в света. А аз и да при Тебе, Отче Святи, опази ги в Твоето име. Тях, които си ми дал, за да бъдат едно, както сме и ние. Когато бях с тях на света, аз ги пазих в Твоето име. Оние, които си ми дал, опазих и никой от тях не погина. Освен гибелния син, за да се сбъдне писанието. А сега ида при Тебе и казвам това в света, за да имат в себе си моята радост пълна. А аз им предадох Твоето слово и светът ги намрази, защото те не са от света, както и аз не съм от него. Не се моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от злото. Те не са от света, както и аз не съм от него. Освети ги чрез Твоята истина. Ето кой е осветил. Освети ги чрез Твоята истина. Твоето слово е истина. Както Ти ме напрати света, и аз ги пращам света. И за тях аз посвещавам себе си, тъй те да бъдат осветени чрез истината. И не само за тях се моля, и за ония, които по тяхното слово повярват в мене. Да бъдат всички едно. Както Ти, Отче, си в мене и аз в Тебе, и те да бъдат в нас едно, за да повярва света, че Ти си ме пратил. И славата, която ми бе дал, аз дадох тям, за да бъдат едно, както ние сме едно. Аз съм тях и Ти в мене, за да бъдат пълно единство и за да познае света, че Ти си ме пратил и си ме възлюбил, както и си ги възлюбил, както мене възлюби. Отче,
Тие които си ми дал, желайте да бъдат с мене там, където съм аз, за да гледат моята слава. Що си ми дал? Защото ме възлюби преди свят да се създаде. Отче праведни, светът те не позна, но аз те познах и тия познаха, че ти си ме пратил. И явих им твоето име и ще явя. Та любовта, с която си ме въздубил, в тях да бъде и аз в тях. Обърнете внимание. И славата, която ми бе дал, аз давам тях. Аз давам на тях. И как некои велики учители казват, нямате право да прославяте апостолите. Исус казва, аз им дадох слава. Аз им давам слава. Разбрахме ли се кои са призваните, осветени и пазени в Исуса Христа? Апостоли. Това са апостолите и всички, които са повярвали чрез техното слово. И всички, които са повярвали чрез техното слово и които ще повярват в бъдеще. Дали? Сега са повярвали, но и в бъдеще ще повярват. Разбрахме кой е, нали, Юда Яковов, иначе щеше да бъде Юда Йосифов. И в Йоанна 14 пише, Юда му каза, Господи, що е това, дето искаш да се явиш нам, а не на света? Това е апостол Юда, апостола Юда Яков, който е автор на това послание. Така, по-надолу четем, възлюбени, като имам голямо усърди да ви пиша за общото наше спасение, четох за нужно да ви пиша и помоля да се подвизавате за вярата веднъж за винаги предадена на светиите. Веднъж предадена вярата на светиите, да се подвизаваме в тая вяра, в това евангелие, не в изопачени евангелие, не в изкривени тълкования. А в това евангелие, което Господ го е предал на апостолите и записано от четиримата евангелисти. Само живейте достойно за Христовото благовестие, та дойда ли ви видя или съм, или отсъствам да чуя за вас, че стоите в един дух, като се подвизавате единодушно за евангелската вяра и не се страхувайте с нищо от противниците. Това е там доказателство за погибел, а вам за спасение. И това е от Бога, защото вам е даровано за Христа. Какво? Не само да вярвате, но и да страдате за Христа. И затова, ако срещу вас се опочи некой и ви преследва, или хули, или обвинява, и ми подиграва, че сте християни, това е свидетелство, че вие сте Божие чадо за вас и свидетелство за противника, че ще бъде осъден. И свидетелство за противник. Така че тия противници нека да си обърнат внимание на това, което вършат. Тия, които гонат църквата, които разрушават. Това ще им се случи, искат или не искат, ще трябва да отговарят. Ще трябва да отговарят пред Бога. Защото са се мъкнали някои човеци, които осъждане, чието осъждане отдавна предназначено, нечестици, които обръщат благодата на Бога нашего разпътство и се отричат от едничкият владика Бога и нас и Господа нашего Исуса Христа. Мъкнали са се в църквата хора, които превръщат благодата на Господ Исус Христос с разпътство. Какво е разпътство? Да се живее нечестиво. Ние сме спасени по благодат, нямаме проблеми, може да правим какво си искаме, може да хулиме, може да грабиме, може да лъжиме, можеме да вършиме нечестия. Ние сме спасени по благодат. И така благодата се превръща в разпътство. И накрая ще се стигне до отричане от етническия владика. Нощи гледах по българската християнска телевизия
танцуваха, не, и пееха, някакви негри беха сигурно, ама крещеха, ама се кълцаха, ама виеха. А има едно решение на Вселенски събор, сега не мога да си спомням къде е, в което решение се казва, хористите, които пеят и славят Бога, да не се надвикват, да не крещат в храма, а тихо и смирено да пеят пред Бога. И като ги гледах с нощи, и понеже скоро го четах това решение, казвам, кой да им каже на тия хора? Те не са виновни. Те ни други крещат, колко могат. И Господ не ги ли чува? А когато пеехме тук първата песен, нали, така като пееме тихичко, как усещаме, че идва благодат. А когато се надвикваме, имаше една мила сестра, Панчо я знае, царство и небесно, пееше в хора в Бачо Киро и винаги отгоре се надвикваше. И Бранков каза, абе, моля ти се, бе, слушай се, не мога, бе, не мога, бе, брат. Ама щом не можеш, това не е Божия дух. Божия дух се покорява на пророц, пророческия дух се покорява на пророц. Не мога. Ние може да пееме силно, но с... Нали, не да крещиме и да се надвикваме, или да се... И затова тия хора, които влизат по църквата, за да се изявяват, съжалявам, но има една такава църква, която е пълна с естрадни певици и певци, и тия певци и певици се надпреварват, не са успяли в света. Успяли са, ама им е минало времето, нали? Увехнали са и сега в църквата да се изявяват колко са велики певци. Колко са по-велики. И затова нека да пееме с страхопочитание. Да не превръщаме Неговата благодат и да не си въобразяваме, че понеже сме спасени по благодат, може да си правиме каквото си искаме. И затова апостола тук набляга на тия неща, защото казва, искам да ви припомня. Макар да знаете вече това, че Господ като избави народа от египетската змия, погуби уния, които не вярваха. Кои не вярваха? Не вярваха, отидоха 12 съгледвачи, двама повярваха, Исус Навин и Халев, и казаха, щом Бог е с нас, ще ги победиме, какво ще да става? Другите, те са, ние сме като скакалци пред тях, и почнаха из народа, не може да ги победиме, не можеме, и народа им повярва. И тогава се разгневи Господ и каза на Моисей, от 20 години надолу, нагоре ги върни в пустината, за да ги изтреба. Бог ни доведе тук пред Ерихон, за да ни изтреби. За да ни изтреби. Какво е това? Те видяха ли, че минаха като по сухо през? Ядоха ли манната? Ядоха ли пътпадъци? Ядоха. И какво? Вярваха ли? Ми не вярваха. Еми днес има християни, които получават благословения и царения и не вярват. И гинат. И сега искам да ви разкажа, малко се отклонявам, преди около 2 или 3 месеци Димитър доведе, брат Димитър, един човек, болен милиционер, полицай, прочим, де, от рак на лимфите. Той не можеше да диша, умираш. И затова не можеше да слезне от колата. Ме повика там, на Булина Ливада, аз слезнах, се забавих, някой може би разбраха тогава. И когато се помолихме за него, Господ го посети с голяма сила. Усети се голямо помазане. Освободи го от цигарите, от алкохола и аз го попитах, Димитър, Димитър, искаш ли Бога да ти цени сега? Усеща си Божието, по-усещам. Да те освободи от цигари. Не, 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 аз да ми остави по една-две цигари да си пуша на ден. Не може по една, бе, ще те освободи, ще види, че е по-добре, е по-лесно. Не, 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 аз усетих помазанието, добре. И този човек отида напред и се оказва, че рака на лимфите го няма. И той се връща жив и здрав. И е здрав.
и си кара колата. И минават един-два месеци. И той казва, мен Бог не ме е изцерил. Ето ги тия, дето не вярват. Сега извинайте, че се отклонявам малко. Аз ще ви кажа тия хора, които моите очи са ги видели. Моите очи са ги видели. Мен Бог не ме е изцерил. И болестта му се връща. И Димитър го кара на Бачо Киро да се молят. И се молили и там, на зъбчето, и оттам бутонец. И се молят. И човека умира. И вика, защо Бог не го е изцерил? Защото не вярва. Бог мен не ме е изцерил. Вие давате ли си сметка какво правите, унижавате Бога? Бог те връща от смърт в животите и Бог мен не ме е изцерил. И аз съм свидетел на такива хора. Павлина Барковска, Бог е изцери. Доктор Бобчев и казва на нея, Павлина, разпорихте цяло. Всички вътрешни органи бяха в метастаз. И те заших, аз не съм те оперирал. Отиваме да се молим, Пламен, Петю и Ани. Знаеш ли, тя в Америка. И аз имах едно видение там, че в нейната стая се разхожда един бик, такъв биволски бик. Тръгва срещу мене и аз един меч го муша тук, е тук го промуших в гърлото, той па най-умре. И Павлина отива на контролен преглед. Нема една ракова клетка. Ама аз си го направих. Господ! И той се чуди. Доктор Бобчев, след Павлина се връща на работното си място. Работа заедно в Пламен, конструктори в геоложки минни проучвания. И един ден, на 1 октомври, същия ден, когато на мен ми направих опът да ме изгорят в петия енергоблок с електрически ток, ми пуснаха 1000 волта напрежение на таблото, същия ден тя разказва вицове против Бога. Тая Павлина говори вицове срещу Бога. И нейните колежки се смеят и се крекат. И Пламен се обади и казва, Павлина! И аз се питам, Пламен като ти извика, ти защо не се спря? Тя вика, вече не можех. Знаете ли какво става? Изпълнява се това, което Исус казва. Болесния, злия, болесния дух излиза от човека. Отива в безводни и пусти места и когато кажеш, аз не съм изцерен, или се подиграваш с Бога, Господ се оттеля и излиза от теб. Къщата ти е пометена, почистена, но празна. И тогава той е болестен дух, довежда още 7 по-зли от другия и състоянието на този човек става по-лошо. Какво е по-лошо? Умира. И Павлина след няколко дни си замина. Ставри, извинявам се, че ги повтарям, но това е човешката неблагодарност. Това и сега станало изпърван. Бог го изцерява от рак на лимфите, той и аз не съм изцерен. Трета градска ме закара Надка на Виктор Вирчев, сестра му. Ме закара в трета градска. Излезна от там Ставри, седнахме в колата, той е отпред при нея, аз съм отзад. И той плаче и казва, Господи, аз ли съм най-грешният човек на тая земя, че трябва да ми режат краката? Аз ли съм? Молихме се за него, направихме отричане по мирния договор, помолихме се. Ставри излезе от трета градска, оздравя. Игра ръченица на неговия племенник, като се женише на сватбата, игра ръченица. Минават няколко години, разтурат една къща. И той носи грамадни камъни и ги реди от зида там на къщата. И Янко му казва, Ставри, Ставри, ако Бог не беше те изцерил, щеше ли да мъкнеш тия камъни с тия крака, да ето щеха да ги режат? Той се спира и казва, абе ти да не си извънземен. Кой ти каза на тебе, че Бог ме е изцерил? Мен Бог не ме е изцерил. Мен Бог не ме е изцерил. След 2 дни Ставри се разболява. Режат му краката и умира. Запомнете го, това е Ставри,
на Виктор Бирчев е Вучо ли, как се пада. Другия случай. Савка Шипкова, чували сте? Отиваме, молиме се, рак на белия дроб. Лекарите казват на мъже, остават и 5 дни живот, максимум, няма вече бел дроб, то е обхванато всичко. Молиме се, след 5 дни тя отива пеша в правителствената болница. 10 години е здрава. 10 години. Каниме мен и сестра ми по случай 10 години от изцелението. Покани ни там дадени някакъв чек си и кафе, помна, говорихме за тоя, за оня, за чудесата, за изцеленията, тръгнахме се и довиждане на вратата, каза. Впрочем, аз никога не съм била болна от рак. Ние се банахме с страмите. Слизаме по асансьора на третия етаж, живеят още в асансьора, сестра ми каза, не може и двете да са верни. Ем Бог те е изцелил от рак, ем никога не си била болна от рак. След 2 дни рака се връща. Запомнете, това е демон. Рака се връща. Обаждат ми се да се молиме за нея. На Булина Ливада, аз ставам и казвам. Брата и сестри, рака се е върнал в Савка Шипкова, да се молим за нейното изцеление. Сестра ми седеше там, където сестрата седи сега. Стана и вика, късно е, защо? С нощи е починал. За нула време я ликвидира, защото идват още 7. Обърнете внимание. Светанка от Герман. Сънувам сън, че Господ ми каза, помажи я, за да изцеля, болна от рак. Срещам кънчето и тя ме води при нея. Помазвам. Помолихме се, помазвам. И тя стана. Тя не можеше да стане, лежеше, чакаха да умре, казали на мъжа и на майки. Стана, след една седмица ни покани на гости, кюфтета беше готвила, нейните братовчеди всички са от ОБО там, беха, нали, комунисти. Как оцеце, от силното ти желание да оздравеш, си изпаднал екстаз и си получил изцеление. Иван се обърна към тех и каза, ей, кой няма желание да оздравя? Какви глупости го? И аз се питам, Сетке, кой те изцели? Аз знам, че мен Господ ме изцели, друг не можеше да ме. 5 години е жива и здрава, ходи на зърчето, там ми хареса да ходи. Ходи на Бачо Кируна, там ходи. И след 5 години, идват лекарите и казват, трябва, защото имало някаква такава, аз сега научи, брат Георги ми каза, че ако един човек е изцелен от рак и преживее 5 години, медицината го признава за изцелен. 5 години бъде здрав. Обаче медицината не иска да признае, че тя е изцелена и сменяват диагнозата и казват, че никога не е била болна от рак. А на всичките и болнични и на всичките и там, как се казват тия документи, пише карцином. Пише карцином. И тя се съгласява и казва, еми не съм била болна от рак. Рака се връща веднага, веднага се връща. Идва един брат, пророк там от Казанлък, как се казваше? Стефан. И той вика, не се притеснявай, рака не се е върнал, ами аз виждам едно тиче, викате кълбе така по коремната област. Той си е заминал. Пророка излезна фалшив. Цецка почина. Цецка почина. Чувате ли ми какво ви говоря? Бог те е изцелил. На никаква цена не се съгласявай, аз не съм бил болен. Аз не съм изцелен. Не се съгласявай, защото Господ веднага се оттегля от тебе, напуска те и после какво и да правиш? Нищо. Какво му да направиш? Нищо. И по-натаме продължаваме. Ангелите с громоясани там, вързани, и знаете какво ги чака. Чакат страшния съд.
говорихме за евреите. Когато Содом и Гомора и околните градове, както Содом и околните градове, които по същият начин като тях блудстваха и налитаха на друга път, станаха за пример с това, че бидоха наказани със свечен огън. Какво стана в Содом и Гомор? Бог идва и казва на Авраам: кажи там на твоя племенник да се маха, защото тия градове ще бъдат съсипани. Авраам се пазари с Бога. Ако не може съдята на цялата земя да бъде несправедлив и да унищожи праведните заедно с нечестивите. Ако има 50 праведни, ще ги изгориш ли? И Господ му отговаря. Ако има 50 праведни, Содом и Гомор ще бъдат записани. Ако не достигат 5, пак ще бъдат запазени. 40, 30, 20 и стигна до 10. Ако има 10 праведници, няма да се сипа Содом и Гомор. Колко беха праведниците в Содом и Гомор? Един. Един. Нали? Той с дъщерите си, там и жена. Идват ангелите и му казват: излизай и събери твоите близки роднини. И той казва: деца, жено, бъдещи зетиве, търгвайте с мен. Обаче зетивете му казват: дядо, ти вземи жените и бегай в планината. Аз така си представям, нали, не го пише Библията. Вземи жените и бегай в планината. Ние тук ще останем да си поживееме малко, да си поживуркаме, па след една-две години ще те намерим в планината. И той тръгва. Тръгва, обаче светския живот, който е в жена му, но ангели така не се обръща и назад. Обърнеш ли се и загиваш. Ето го това, което преди малко ви говорих. Бог те изцерява от рак, не се връщай назад. Върнеш ли се, загиваш. Ставаш като Лотовата жена. Загиваш. Обаче, предполагам, нали, тя си спомня там, нали, танците, срещите, махленците, клюки и така нататък и гледа към, обръща се да види какво става в Содом. И става за пример на поколението. Спасил ли те Господ от Содом и Гомор, не се връщай там. Извадил ли те от там, не се връщай. Защото тъй ще бъде и с тия, които пълнувайки като насане, сквернят плата, презират началниците и хулят властта. Изведнъж ще дойде осъждението им. И обърнете тук внимание. Арахангел Михаил, който се препираше с тялото на с дявола за Мойсеевото тяло, не посмя да произнесе хулна присъда, а рече: Господ да ти запрети. Господ да ти запрети. И тук са проблемите на моите братя и сестри. Един ден се позвоня, дойде един мъж от дома и се представи и каза: аз съм от градско управление на МВР. Искам да поговоря с теб. Вие сте Петър Велев. Да. Някои младежи се самоубиват. Във Варна, България, едно момиче скочи от 8 етаж в Люлин. Едно момиче се хвърли от 12 етаж в Младост 3. Вие ли ги учите да самоубиват? И аз му казвам: доколкото ми е известно, Маяковски, Блок, Есенин, Шолоко, Веселин Андреев, Пеню Пеня, Хемингуей и още някакви там са се самоубили. Църквата ли ги накара да се самоубили? Това са световно известни, световно известни писатели и поети. Джек Лондон и той. Какво искаш да кажеш? Искам да кажа е това. А Михаил Архангел, когато се препираше с дявола за Мойсеевото тяло, не посмя да произнесе хулна присъда, а рече: Господа ти забрани.
А тия по младежките църкви си пишат, викам, на тавана отдолу Сатана и почват да го мачкат и да казват, дяволе, ти си гасеница, ти си червей, ето смачкам те, ти си никой, ти си господин никой. Доколкото ми е известно, това момиче, което се пърли в Люли, е ходило в освобождение. И точно там са мачкали дявола. И неговата сестра ми разказа, че като е излезнала от богослужението, е казала, дяволе, не ставай смешен. И тогава я грабва някаква сила и я изтъркалива там в отсреща, срещу гарата. Там беше тая автогарата на времето. И я изтъркалва в една локва с горено масло, изсипано от двигателите. И цялата става само масло и кал. И казва, и почва да й говори. Сега аз ще ти кажа колко съм смешен. От този момент почваш да ми служиш. Ако не ми служиш, ще накарам да те изнасилят, да те обезчестят, да те опозорят и накрая ще те накарам да се самоубиеш. Аз съм Сатана, когато ти хулиш. Архангел Михаил, началника на небесното войство, не смее да го похули. Хората си представят Сатана с една опашка, с копита, някакъв такъв. Абе, той е първия след Бога. Сътворения, първия. И какво става? Събираме се ние дома у нас, всеки понеделник. Един понеделник, Светла дойде с сестра си и каза, не мога, цели нощи не съм спала. Може и да влезна в спалната там, да дремна 1-2 часа, докато мине събранието. Викам, влизи, там затворих я. Обаче тя не ми казах какво става. Свършваме ние събранието. Сестра й удра по масата и казва, не Исус, а Сатана е спасител на човешката душа. И ние се изсмяхме всички. Ха-ха-ха-ха! Не знаеме какво става. Виждате колко сме боси. И тогава тя казва, добре, 50% Исус е спасител и 50% е Сатана е спасител. Викам, момиче, нема 99% и 99%. 100% Исус е спасител. Няма дявола, няма никакъв дял спасение на човеците. Не, той има дял спасение. Отиде си и след 2 или 3 месеца сестра идва и казва, трябваше да ви кажа, е това, което аз ви разказвам. Изтъркалва на дявола. Тя вика таксиметров шофьор. Таксиметровите я изнасилва и тя се пърля от 8 етаж и се самоубива. Защо? Защото не се знае Божието Слово. Не може да хулите дявола, не може да го наричате гасеница, черве и не знам какво си. Защо? Защото не е така. Защото нямаме представа кой е. Целият свят лежи в лукавия. Как лежи? Дявола държи целият свят. Ти антихристи, кой ги командва? Антихристи, ми дявола ги командва. Кой командва сатанистите? Дявола, магиостиците, дявола. Те са в ръцете му. Антихристи, сатанисти, всички са в неговите ръце. Ти си черва и ти си гасени. Какво е това? Сатанинско лъжливо учение. За съжаление, казвам го, чуйте ме, брат, който беше интерниран некъде по Хасково надолу. Много добър проповедник от 50-ната църква. Много хубаво проповедаше, с помазание. Видях го в едно предаване, написа си тук на подметката Сатана и почна. Сатана, ти си червей, ти си никой, аз сега те стъпкам. Това учение дойде там от Канада ли, откъде дойде. Какво е това учение? Ерес. Ерес. Разбрахте ли ме? Говориме ги тия неща, за да внимавате, защото загиват си хората. Чудат се какво става. От Варна, младежи от църката отива там горе на Аспаруховия, мост и се хвърля долу. Един младеж с Димчо ходихме преди 2 години във Варна
вънка от църквата, искам да поговоря с вас. Много се радвам, че се запознавам с вас, брат Петре. Хубав младеж, строен, висок, красавец. Казва, аз бях много отчаян, мислех да се убия, да се хвърля от Аспарховия мост. Мислех да се убия, бех отчаян, но ми попадна вашата книга и Царени чрез вяра в Бога и промених решението. Промених решението. Затова тая книга е извършила нещо, нали? Аз сънувах сън, че съм е тук на спирката от татъка моста на 79 и там се моли и казвам, Господи, да напечатам ли тая книга, да не ви па да стана проводник на нека перес, на неко лъжливо учение или да я унищожа. Да я унищожа или да я напечатам? И чувам, идват едни младежи, идват там от към гробищата и казват, тая книга ще върне някои хора от смърт в живот. Тая книга ще върне някои хора от смърт в живот. И другия, който съм ви казвал един ден, около 1 часа, бехме на една домашна група и точно пред Света неделя има пияца там, отварям вратата на един таксиметрош. На една таксиметрова кола и шофьора отвътре казва. Младост 1, блок 78, вход Б. Качвай се, ще те кара пеша, ще те карам безплатно. Викам, откъде ме познаваш? По пътя ми разказа. Бех много отчаян, разведах се с жената, с децата се, изпокарахме и мисля, бех решил да се самоубивам. И един човек ми даде една книга, Изцеление чрез вяра в Бога. И оттам научих адрес. И промених решението си. Братя и сестри, учете този народ да не си играе с огъня. Да не си играе с огъня. Да не предизвиква дявола, защото няма да стане така. Той не винаги, не винаги, но много хора ще закънат. И затова апостол Юда е знаел, че ще има такива отклонения и казва, а тия хулят това, що не знаят. Ето ги. Не знаят, затова хулят. Аз знам, че хората не ми вярват. Вика, ти си имал видения. Аз съм видял Сатана на 1 метър до мен. Знаете ли какво представя? Огън. Огън. Целият е в огън. И то огън, такъв син огън. И от него към мене идва студ и ме мразява. И щеше да ме направи на бучка лед. И аз само казах, моят дух, душа и тяло пренесат на Исус, махай се! И той изчезна. Такъв ли е? Черве ли? Гасеница ли? Внимавайте, братя. Горко им, защото тръгнаха по Кайновия път. Кой Кайновия път? Кайн отиде, каза на Авел, айде идиме на полето. Отидоха на полето и го уби. Хвърлиха се в користовата заблуда на Валама. Коя е тая користова заблуда днеска на Валама? Ела, Валак, ще ти кажа какво да направиш, ще даде много пари и много богатства. Користовата заблуда на Валама днеска се нарича финансов просперитет. С нощи гледах този Ник Вучиш ли е, едно дете, без ръце, без крака. И той каза, проблема на днешните евангелски християни е просперитета. Няма просперитет. Финансовия просперитет се нарича, как се нарича? Мамон. На еврейски се нарича мамон. На американски финансов просперитет. Нали? Не имам, оно е финансов просперитет. Димчо ще ви каже. Колко книги намери хме, той намери във Валентина, тя е тук идваше и седеш. Книги, финансовия просперитет. Аз сега давам 1000 лева за Божието дело, да минат през Вселената
и да се върнат милиардократно увеличени. И тя чака милиардократно увеличени. И беше стигнала до там пълен финансов банкрут. Не си е плащала години наред, нито парно, нито ток, нито нищо. Нищо. Ето го финансовия просперитет. Това е ерес. И по-надолу апостола ги сравнява с безводни свирепи морски вълни, такива, които безводни облаци или дървета, които не дават никакъв плод. Трябва много да внимаваме, защото се залитаме и по тия лъжливи учения, за съжаление, благодаря на брат Тодор Патреков, че ми даде една книга на Глухов, на руски, в която книга казва, че авторът, че всички човеки са Божии чада. Вярно ли? Не. Но не е вярно. Не може всички човеки да бъдат Божии чада. Аз ви прочетох до кое е отправено това послание. Осветените, призваните, пазените в името на Исус. Това сте вие, християните. Другите какви са? Исус кво ги нарече? Ние сме Аврамово потомство. А кво им каза Исус? Ваш баща е дявола. И вие искате да изпълнявате похотите на баща си. Той си беше от край човековиец и не устоя в истина, понеже в него няма истина. Кога говори лъжа, своето говори, защото е лъжец и баща на лъжата. Вие сте от баща дявол. Кои? Които искаха да убият Исус. Убиха ли го? Убиха го. Божии чада ли са? Ми не са Божии чада. И затова апостол Павел казва, не тия, които по плът са Авраамово потомство, а по дух. А по дух, те са Аврамовото потомство. Другите не са Аврамово потомство. Има хора, дето бъркат Божие чада и Божие творение. Божие чада и Божие творение ги бъркат. А Божие творение, да. Всички сме Божие творение. Но Божие чада са уния, които са родени от Бога. Кой не се е така, съм си записал, където пише, че Архангел Михаил, когато е стоял, се е препирал за Мойсеевото тяло, не е посмял да изрече тия думи. Така, стигнахме, а тия хулят това, що не знаят, което пък природа, като безсловесни животни знаят, в него се разтлява. Апостол Петър пише във второто послание. А те като безсловесни по природа животни, родени за да бъдат ловени и изтребани, хулики това, що не разбират, в своето разтление ще погинат. Така че тия хора, бягайте от тия проповедници, бягайте от тия герои, които хулят, ритат дявола и да не попаднете под осъждение. Говорихме, а не говорихме за Валам. Какво направи Валам? Тръгна да проклина Израел. Обаче ослицата не иска да върви. Дърпа се назад. Той я бие. Един път. Втори път влезна там в някакво между лозята, между някакво града. Притисна го, той пак я бие. Накрая тя го притисна при някакъв проход там беше. И тя проговори с човешки език. Защо ме биеш? Не съм ли аз твоето ослице? И тогава му проговори ангела и му каза, ако не беше ослицата, ще и да те убия. А не, аз ще и да го оставя жива. Аз ще и да го оставя жива, ако не беше се отклони. Сега, иди там. А той беше тръгнал заради парите. Заради парите. И сега, ако ние служиме на Бога заради пари, къде отиваме? Валам! Валам! Исус казва, че мрази делата на Валам, мрази делата на Николаитите, а ние казваме финансовия просперитет. Нашата църква
е много богата. И по-надолу, това, което цитира тук и двамата апостоли, апостол Петър и апостол Юда, че те са облаци и ветрове без дъжд. Идват ветрове, облаци, гърмат, но нема дъжд, нема полза от такива ветрове. Такива, кои са те? Които много гърмат и говорят велики приказки и надути приказки, обаче казва за облага биват какви? Ласкатели. И Панчо знае за един такъв мил брат, който е бил много учтив и внимател към него и като му е казал, сега в България хората гладуват, аз ще си давам десятъка там на гладуващите, на българите и брата пастир е престанал да го поздравява. Така ли беше, Панчо? Разбирате ли? Разбирате ли какво става? Помнете думите, които апостолите ви предрекоха, че последно време ще се появят подигравачи, които ходят по своите си походи. Веднъж попитали атеистите в България, как успяхте така да разрушите вярата на българите? И те беха отговорили, имаше някой сервил. За сериозните неща, описани в Библията, говорихме несериозно и подигравателно. Подиграват се с Дева Мария, подиграват се с ангелите, подиграват се с свещеници, подиграват се с Библията и народа се засрами. А Исус какво казва? Който се засрами от името ми, какво ще стане? И аз ще се засрамя пред ангелите, когато дойда. И аз ще се засрамя за Него. Ето идва Господ със всичките си свои ангели, свети ангели, за да извърши съд над всички и да изобличи всички нечестивци между тях за всичките им дела, които са извършили с нечестието си и за всички жестоки думи, които са изрекли против Него нечестивите грешници. За всяка дума ще отговарям и затова ви моля. Обаждате ми се по телефона, скъпи сестри, и почвате като картечници. И половин час. Един куп празни думи. Кажете ми каква ви е болката, за какво да се молиме и толкова. Не ми разказвайте какво сте яли, какво сте готвили и какво и така нататък. Не ми разказвайте, моля ми се. И от провинцията ми се обадат мили сестри, и като чакай сега да ти кажа къде ходихме, там един брат каза това, па аз му рекох така, па той ми отговори и така нататък. Добре е да си говориме и е хубаво да си изслушваме. Чудесно е, обаче тук пише, че ще отговаряме за всяка празна дума. За всяка дума, която кажем е празна, Господ ще ни изобличи и ще отговаряме. И внимавайте с тия хора, които се присмиват и подиграват, защото точно тогава може да получите някакво осъждение. Така, а, Господ ли? А, Господ. Аз съм свидетел. Господ ли? Няма Господ. Умра човек. Другия, ей, знаете ли, че бай Пешо е навожен? Ха-ха-ха, бай Пешо е навожен. Бай Пешо верва в някакъв Господ. Асени, къде е Коце? Коце, изми. И ти пътуваш на там. А, не може Господ, нищо не мога да ми направи. Абе, само като духне Господ и нема да те има. Нема да те има, бе. Нищо не мога да ми направи, бе. Отишъл в НДК-то, имало някаква конференция Божия църква. Вика, тия са луди там, говорят на разни езици. О, Асене, не се подиграй, ще изведеш шамара. Не мога да издам шамара. И както се говореше, го стегна нещо за гърлото, закараха го в един институт тук, до Перник, за гърноболни и го докараха умрял. Асенчо, мой колега, аз съм ги видял тия. Дето е така, ха-ха-ха. Абе, внимавай, какво говориш, тая жена е вдовица. Внимавай, какво говориш, тая жена е вярваща. Господ е баща на вдовиците, напсува Бога. Бехме с Томи Караков. Абе, млъкме, бе.
Нищо не може да ми направи. След един месец на вратата му некролог, на сина му. Сина му се напил, от втория етаж пада на плочите с главата надолу, пръска му се черепа и умира. След още един месец и Любо там до него. И той умре. Аз съм ги видел такива герои. Нали? Видел съм ги и затова тия нечестивци, дето се присмиват на святите неща, стойте настрани. Това са антихристи. Това са антихристите. Бивайте към едни милостиви с разсъждение. Сега тук искам да ви кажа, че се обажди да бъдем милостиви с разсъждение. Идва тук някой и просят, и ако тия пари отиват и ги дават за наркотици и за цигари, не знам дали трябва да им ги даваме. Но, от друга страна Господ казва, болен бех и в тъмница и не ме споходихте. И сега има един брат Данчо, Ане Стоянов, който е в затвора и на 8 март му разрешават свиждане. Ако има човек, ако има хора, които искат, нали, когато Господ дойде да каже, ето имаш един затворник там и аз го посетих, защото не мога, аз не мога да се разправя с него. Кой е затвор? Моля? Кой е затвор? Тук в Софийския затвор е, на улица Генерал Столетов 21, на 8 март ще има свиждане от 9 до 17, втора група е. Ако някой може да му занесе бельо, нали, гащета, защото той няма бельо там. Ако може и обувки, по вероятност 41 номер носи и нещо за храна, което да бъде, как се казва, опаковано това. Фолирано. Иначе друга храна не приема, само фолирано. Защото те слагат вътре, нали, разни наркотици. Само фолирана храна, нещо да му занесе, ето ще посетите един затворник. Ама той е виновен, ме откраднал или какво е правил, не знам. Ама да, нали се възможност някой, ако има желание, втора група, това е адреса. Едни гъщета, един потник, два потници да му се дадат, той ще бъде благодарен. Душа е и той е човек, нали, не може да ги отвърлиме. И така, ето иде с облаците и ще го види всяко око и ония, които го проводаха и ще се разплакат пред него всички земни племена. И казвам ви, че за всяка празна дума, която кажа, човеците ще отговарят в съдния ден. И така, нека да бъдем със съждени, а други със страх спасявайте, като ги изтъргвате от огъня. И изобличавайте със страх, като се гносите от дрехата, която е осквернена от плътта. А на оногова, който може да ви запази от прегрешение и да ви постави пред славата си непорочни в радост, на едничкия, премъдър, Бог, наш Спасител, чрез Исуса Христа, Господа нашего, слава и величие, сила и власт, преди всички векове, сега и във веки векове. Амин. Сега, накрая искам тук да ви кажа, че апостол Петър пише в първото послание към коринтяните, след като нали, бъдеме на страна и виждаме и стоиме на страна към тия човеци, които са вмъкнали в църквата и вършат престъпления, крайна сметка да не бъдеме крайни, да ги отпърляме и пъдиме и гониме. Дори там има един пример, дава за един, който е вземал жената на баща си, да и го предава на Сатана за умалощаване на плата, нали, пак и той да не бъде отвърлен, но да се спаси душата му, в крайна сметка да се спаси душата му. Но тук
апостол Юда ни предупреждава за големите опасности, които крият света, скритите съблазни в този свят и водят човеците в провала и в погибел. Бягайте като Лот и като дъщерите му. Не казвайте като зетевете му. Ние малко ще си поживееме в света и после ще те настигаме, делало. Няма да може да го настигнете. Няма да може да го достигнете. Спасявайте се сега. Днес, ако чуеш греха му, това ако чуеш гласа му, не закоравявай сърцето си. Бягайте, брати и сестри, от тия проповедници на лъжливи учения. Знаете за какво говоря. Братята на Исус, сестрите на Исус, бягайте. Бягайте, защото тия хора попадат под анатема. Те не знаят, че има изговорени в Вселенски събори, който проповядва, че Исус Христос е имал брата или сестри, да бъде анатема. А, може би другата неделя или неделя на православието, кога е? Сега. Сега да ето идва. Да. Следващата неделя всички православни църкви ще се чете Бориловия синдик, в който се казва, който проповядва, че Дева Мария не е Богородица, не е родила Божия си, а е Христородица или Човекородица, да бъде трижди анатема. Който проповядва, че Яков, Йосия, Симон и Юдас ги е родила Света Богородица и всичките му сестри, да бъде трижда анатем. И тия хора попадат под проклятие, без да си дават сметка какво правят. Неделя идете на църква и ще чуете, тия може би ще го четат в православните църкви. И други ереси, които са били през вековете. И нали, там се казва. И сега, какво трябва да направим ние, християните? След като сме намерили Спасителя и говорете на децата си и на внуците си. Нали, аз ви казах за това откровение, за този сън, че в България има такава оранжева гвардия. Тайна оранжева организация, която развращава младежите. Тайна оранжева гвардия в България, която развращава и особено са озловени срещу вярващите младежи. Между другото, това е записано и в протоколите на сионските мъдреци. Младежите да бъдат развратени. Така пише. Младежите да бъдат развратени. И вие знаете, момичета на 12 години, бремени на 13 и така нататък. И трябва да стъпиме на тесния път. Исус казва, влезте през тесната врата. Вървете в тесния път и влезте през тесната врата. Защото казвам ви, че мнозина ще искат да влезнат и не ще смогнат. И не ще смогнат. И тук ви чета какво е мнението на Свети Василий за тесния път и за широкия. Той казва, че тесният път е пътя на добродетелите. Широкият път е пътя на пороците. Ясно и категорично. Тръгнеш ли в порока, който и къвто и да е порок, пушене, пиене, разврат, отиваш в широкия път и пътуваш право в камада. Пътя на спасението, колкото бъдещи блага обещава, толкова и трудности на настоящето разкрива. Това са думи на Свети Василий. Християните ще минат през трудност. Не може да се върви по лекия път, по надолнището, по най-малкото съпротивление. Невъздържаният и порочен живот предлага не това, което ще настъпи в бъдещето, а това, което
е наслада за настоящето. Невъздържан и порочен живот предлага наслада в това настояще. Поради това всяка душа идва до осмайване, не може да устои. След размислите на живота, когато се размисли за вечното, тя избира добродетелта. Когато се обърне поглед върху настоящия живот, тя предпочита удоволствията. Удоволствията. Тук тя вижда прохлада за плата, а там поробване на плата. Тук пиянство, а там пост. Лек пост за ония, които ще постят сега за Великден. Пост. Нали, въздържание. Така, тук необоздан смях. Вчера гледах, нали, по българска християнска телевизия, необоздан смях. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Заливат се от смях. По християнска телевизия. Ама тук такъв? А там обилни сълзи. Место смях, сълзи. Тук танци, а там молитви. Место танци, молитви. Виждате, нали? По българска християнска телевизия танци и на вълните танци. Тук музика, а там въздишки. Милост Господи. Тук блуд, а там детство. Блажен е всеки, който не е увлечен от примамките на гибелното удоволствие, но с търпение очаква надеждата на спасението. И при избора на един от двата пътя на живота, той не встъпва в пътя, който води към зло. Блажен е твоя човек. Свети Василий Велики. Когато Панчо казал някаква дума в Евангелската църква за свети Василий, те си изсмяли. Сан Василий. Къде сте тръгнали да се сравнявате с свети Василий? Абе, къде сте тръгнали да се сравнявате с тия хора, които от целия си живот се прекарали, това са учители? Сега, ако има нещо по темата, въпроси питайте. 19-20. Моля? 19, втората половина стих, там да молитвата към Святия Дух. Да се молим на Святия Дух. И 20 стих също. Те са душевни и нямат дух в различните превод. Какво значи душевни? Един превод казва, че то плътски душевни е едно и също, защото го превеждат. Ами кажи, брат Христов, според тебе кой е душевен и кой е духовен? Точно това го обяснява. Там го обяснява. Чай да видим сега. 19 стих. Кой стих? 19. Те са човеци, които се лъчат от единство на вярата. Те са душевни и нямат дух. Кои са душевни? Тие, за които четахме сега, които говори Свети Василий, които предпочитат нещо за душата. Пиници, хапници, това е. Нали? Нещо, което те наричат за душата. И без да си дават сметка, че отиват където не трябва. Нямат дух. Нямат Божия дух в себе си. Тук имат такива лъжи учители, които казват, духа е това. Това е духа. Духнеш и това е духа. Нали знаете, Мария, тая монахиня, тая фалшивата монахиня, когато дойде от Украина, се оказа, че пропада опасна ерес. 4 единен Бог. Бог Отец, Бог Майка, Бог Син, Бог Святи Дух. И се оказа, че и така. Нямат дух. Защо нямат дух? Защото нямат духа на Евангелието. Те имат духа на този свят. Те имат някакъв дух. Но духа на този свят. Или духа на Антихриста, или духа на лъже пророка. Не, че изобщо няма дух, защото те няма да могат да живеят без дух. Но техният дух е свързан с духа на Антихриста. Техният дух е свързан с духа на магиосничество, дух на окултизъм, дух на просперитет, дух на нещо друго.
А тия духовните, за които говори тук апостола, техният дух е свързан с Божия дух. И как се свързваме ние с Божия дух? Божия дух ще ни напомни всичко, каквото Исус е говорил. И когато Божия дух ни напомня, аз вярвам, че това, което чух оня ден, нали, и ми се каза, обаче, ако някой се сети и го намери да ви помогне. Цитирам ли се един стих от Библията? Прочети това, това, това. И аз отивам, взимам Библията и чета. Аз съм Яхова, Израилевия Бог, ще накажа всяко престъпление. Отварям и това намирам, ама сега не мога да го намерам. Къде беше? Трябваше да го запиша. Аз съм Израилевия Бог, Яхова, ще наказва всяко престъпление. И вярвам, че това, кой ми каза, кой ми цитира този стих от Библията? Дявол, Исус, когато аз се препирам и казвам, Господи, защо ще ги наказва, нека си барбората, говорят какво си искат. Но той казва, не може да говорят какво си искат. За всяка правна дума ще ги накажат. Не може да се говори кой какво си иска. Ще ги накажа. И така по-надолу. А вие, възлюбени, като се назидавате пред святата, ваша вяра се молете чрез Дух Святи. Как се молим чрез Святия Дух? Голяма част читат, че това е молитва на езици. На език. И то е. И това е. Но Святия Дух, когато се молиш и Святия Дух ти дава думи, нали, всеки от вас се е молил така. Думите идват като от небето. И ти се чудиш, че изговаряш такива думи. Точни. Точни на мястото. Думите отиват точно на място. Кога се молиме така? Чрез помазанието на Святия Дух, така мога да прибавя една, чрез помазанието на Святия. Когато се молиме с пълна сериозност, какво става сега с нас? Гледаме телевизията, какво виждаме по телевизията? Центъра на София е станала катастрофа, загинали са мъж и жена. Центъра на Пловдив е ударен на едно дете. В Хасково, не, в другите там нещо са изпуснали в реките цианид. Хората не си представят, не знаят какво значи цианид. Това е страшна отрова. Страшна отрова е цианита. Еди какво си. И свършват новини. Затваряме новините. Подинимиче да се молиме и почваме. Господи, прости ми, каквото се реших през днешния ден с думи, мисли и дела и хоп, главата ти, оля там, Пловдив в ударени. Хоп, нещо друго там. И главата ти става е така. Със Святия Дух ли се молиме или се молиме с духа на този свят? Този свят е в главите ни. Този свят е в главите ни. И ние не можем да се молиме със Святия. И молитвите ни нямат помазание. Какво трябва да направим? За да се молиме и да сме в общение със Святия Дух. Преди да застанем на молитва, да вземеме Светата Библия, да прочетеме една глава, па и две, па и три, ако трябва, па от псалмите, па да разсъждаваме върху това, което четем, па да прочетеме някакво откровение, па да пуснеме християнската телевизия, да видиме там говори някой брат, или Пловдивската православна телевизия, там се цитират, директно се цитират отделни молитви или отделни стихове, или свидетелства. И нашият дух да бъде свързан с Божиите неща, с Божия дух, с небесните неща. С небесните неща. И естествено и през дена, ако сме свързани с Божия дух и вършиме Божията воля, нашите мисли ще бъдат там. Ако сме ходили на пикник или на нещо друго там, или на концерт, или на театър, или на цирк,
главите ни се върти това, което сме видели на църквата. И тогава сме стъпили на широкия път и на широкия път, колко и да се молим, няма кой да ни чуе. Трябва да станем на тесния път, да ни чуе Бог, да отвори тесната вратичка и ние да влезем през тесната врата. Като запазваме себе си в Божията любов, запазваме нашия дух в Бога и Божията любов и благодарим на Бога за всичко това, което е станало, за храната, за водата, за въздух, за мърсен въздух, ама пак сме живи и здрави. Нали? Да не роптаеме, защото сега обаждат ми се мили си, въздуха е замърсен, водата е замърсена, хлеба е мърсен, храната е, викам, стига роптахте, живи ли сте, живи, здрави ли сте, и ми стига, мълквайте. Нали Господ казва, ще изядете нещо смъртоносно, ще изпиете нещо смъртоносно, няма да ви навреди. Няма да ви навреди. Кажи, брат Христо, какво мислиш по въпроса за имат ли дух или нямат дух тия? Той е сложен този въпрос, на другото, понеже преди време се говореше, че не трябва да се молим на Светия Дух, а точно тук пише, че може да се молим и на Светия Дух, може и така да се разбере. Кой е казал, че не може да се молим на Светия Дух? Има специални молитва към Светия Дух. Защото ти обикновено казваш, Свети Духе, ела сега тук, ръководи и така нататък. Еми, оня ден аз, както си седех на компютъра и точно това казах. Ела Светия Дух, върху мен. Дойде. И как да не се моля на Святия? Това е лъжливо учение. Това е фалшиво учение. За да се молим само на Бог Отец и на Исус. А Святия Дух да го понизиме долу. Святи Душе, пази с мен, пази ме, помагай ми. Помагай ми. Ръководи ме. Ето тръгвам, Господи, в Твоето име. Дали се молиш на Исус или на Святия Дух, молитвата ти отива при Бог Отец. Верно е, трябва да бъде в името на Исус. Ама Исус казва, дори да не призовете, да не призовете Моето име. Моя Отец ви чува, защото ви обича, заради това, че вие ме обичате и ми вярват. Ако ние сме приятели, ако некой от вас ми е приятел, и отиде при баща ми, баща ми знае, че той ми е приятел, трябва ли той да казва на баща ми, абе, ти знаеш, че аз съм приятел на баща ти. Може ли, нали, на баща ти, на сина ти, може ли нещо да ми помогнеш? Той ще каже, ела бе, моето момче, аз знам, че ти си приятел на Петър. Аз знам, баща ми, като са идвали моите приятели, ей, къде ходиш бе? Днеска идва Иван, идва или кой си? Ти къде ходиш? Търсат те твоите приятели. И ти викам, какво направи? Какво направи? Сложих трапезата, почерпи ги там, капнахме, пинахме и така, и те си отидаха, твоите приятели. Така и Господ се радва, когато Неговите приятели отидат при Него. Той ни познава. Той ни познава. Те се, нали, некои тук е имал, Панчо ли е имал видение, че една ръка ме държи. Аз вярвам, че това е Божията ръка. Не искам да се присмивам и нещо да кажа за това, което със Свирчев там легнал на Христовите ръце и не се получи. Защо не се получи? Защото не се изпълнява Божието Слово. Това нещо с пеенето, ние бехме с Димчо някъде, кой град беше там. И става една жена и казва, когато един човек е болен, ние трябва да отидем при него и да почнем да пеем. И като почнем да пеем, той ще оздраве. Един човек стана и става. Жено, млъква и забранено е на жена да получава църква. Тя се разплака. Тя се раздрева. Ама ние се молихме за един болен и той оздравя. Ама не може от това да правиш учение. Защо е оздравял? Защото не е извършил смъртни грехове. Ако имал смъртни грехове, може да пеете днеска и нощеска, никой няма да ви чуе. Ако има смъртни грехове, казва апостол Йоан, не казвам да се молите за такъв човек. Нема смисъл, губите си времето. Какво трябва да направим? Ми да изповяда греховете си. Апостол
Яков казва какво да се направи. Ама ние евангелистите не се изповядаме. И то си е ваш проблем. То си е ваш проблем, щом не си изповядате греховете. А оние, които ги изповядат, е с Димчо сме свидетели. Нали? Болен от рак. Изневерили на жена си? Да. Стига. Молиме се и Бог го изцелява. Ти, изневерили на мъжа ти? Изневерили. Молиме се и Бог го изцелява. Ти, имаш ли аборти? Няма. Умира. После казала, трябваше да му кажа на Петър Велев, имах 4 аборта. На мен какво ме интересува и 40 аборта да си имала? Кажи го и живееш. Кажи го и аз няма да си помисля за тебе, че ти си много лоша жена. Напротив, това е бич за съвременното човечество. И Господ за това е дошъл, за да прощава. За да ни прощава. Но да не се молиме на Святия Дух, няма такова нещо. Имаше пък, аз съм слушал проповед на времето, нали, Царство му небесно, но той е пастир, на Вачо Киро, ние не трябва да се молиме с Отче наш. Ние имаме Святия Дух и ние вече няма нужда да се молиме с молитвата Отче наш. А Исус казва, а кога се молите, казвайте. Е, Исус ли да го слушаме ли това, мил брат? Мой приятел, нали, пастир, много се уважава и говори на глупост. Можеш да се молиш на Бог Отец, можеш да се молиш на Бог Син, можеш да се молиш на Святия Дух, можеш да се молиш на майката на Исус Света Богородица, можеш да се обадиш по телефона и да се помолиш на мен и да кажеш, брат Петре, моли се за мен, да се обадиш на Илия Миланов и да му кажеш, брат Илия, моля те, помоли се за мен. Разбрахте ли ме какво ви говори? Как говорят, немаш право да се молиш на Света Богородица. Защо бе? Ти да не си по-голем от нея. Ти да не си по-голем, ето. Станко ми се обажда от Дупница. Абе, тук са се надигнали, не годуват некои против тебе, защото ти си казал, че Свети Мината е изцелил. Викам, виж какво, аз съм казал това, което съм казал и сега го казвам. Васил донесе една икона на Свети Мина, помните ли? Това е снимано, ние са го видели и Свети Мина ги изцелява при Петър Велев. На кон, който беше. На кон, който беше. Свети Мина на кон. Да, тук нещо донесе, се усещава ли? Се усеща, да. И тогава аз ви казах, не помня, коя година бехме ние във Франция, бе, Панчо? 94. Дето се видехме при Айфелвата кула. Той каза, от Лион след 2 часа съм. Кога 2 часа, бе, от 500 км и дойде? Било 96. Както и да е. 96. Не, момент. И 4-та, и 6-та, да. Некъде там. И аз пътувам от Париж до София, краката във въздуха. И краката ми оттекло и станаха такива. И взимам там за отводняване фурантрил ли, какво беше. Никакъв резултат. Никакъв. Обадих се на моята лична лекара. Нещо с лъ беше да си мажа краката, да си купа не лъ. Не знам как се... Лъ? Да. А нищо, никакъв резултат. И се моля, Господи, моля ти се и цели краката ми. И пред Бога ви говоря, намирам се в Божия храм, аз не мога да ги съчинявам тия работа. И сънувам. Моята спална, едното легло е тука, а другото е от тука, от към прозореца, другото от към стената. Сънувам, че ставам от леглото и на другото легло виждам един такъв древен воин, нали, с златни ботуши. Седи на леглото срещу мен и ми се усмихва. Усмихнат, дружелюбен. И чувам глас. Свети Мина. Това е съня. Събуждам се, от оците ги няма. Е, това ви го говоря пред Бога. Сега.
Аз не знам кой е Свети Мина и питам сестра Марина. Абе, коя е тази Света Мина? Тя вика, не е коя е, а е кой. Защото той не е жена и мъж. И казва, е, там над радиото, тя беше у нас, над радиото е неговата, некъв календар ми беше дали от православната църква и той му е минало времето, нали, в друга година и съм служил там стария календар над радиото, а там е Свети Мина. Мина доста време и миналата година ли беше или по-миналата, не знам какво стана, отново краката ми отекоха. Може да от сърце, от черен дроб, от бъбреци, не се знае. Питам лекаря, не се знае. И почвам пак. И Димчо, ти ли ми купи тази икона? Не съм, аз съм. А? Некой ми купи иконата и ми донесе иконата за Свети Мина с, на един кон, нали, с златните бутуши. Вика, бе, къде ти иконата на Свети Мина? Вика му на село. Е, какво прави на село? Качваме се да одиме да я донесе. Докарахме я, служих се я, там до главата и краката, нема ги, отоците и черни. Е, сега, а да лъжа ли? Да лъжа ли? Ама вика, некой демон те е изцелил. Бе, как демон се ми е цели, бе? Бе, как демон се ми е цели? Да, трябва в Библията, къде демон ти изцелява. Какъв е? Какъв е Свети Мина? Той е египтянин. Аз бех в Египет. Нали, може да си помисли, че съм много велик. Обаче, говорех с египтяните. Аз бех и намразил арабите заради Израел. Нали, защото беше войната с Израел там. И като отида там, се оказа, че те са хора като нас. Като говоря с тех за Бога, за вярата, за Аллах, за Христос. Абе, човеци като нас. Шлосери, монтьори. И ги обикнах тия хора. Един ме води на точно на Цветница, ме води от тех, един араби, носят такива палови клонки, обаче не са клонки, а са е такива грамадни клонки. И всеки извал по един клон и си носи и си отиват вкъщи, трапезата е пола, слагат отгоре клона върху това и си празнуват, нали, Господен, и си празнуват араби, нали? Ето и аз ги свикнах с тия араби и ги обикнах като братя мои. Освен това, те почнаха да ми помагат. Аз съм ми казал, нали, носят ми грозде, носят ми такива топеши там в канцеларията. Викам, какво правите, бе? Да не съм родил къде. Ние разбрахме, че ти си човек на Аллах. Абе, как разбраха тия хора, че съм човек на Аллах? Нашите българи не могат да разберат, тия езичници разбраха, че съм човек на Аллах. И една вечер се моля, Господи, моля ти се, освободи Египет от духа на Антихриста. И след два дни, пред хотела ми руснаците танцуват казушок, свират една хармония и играят. Какво става, братушки, какво става? Заминаваме си, Ануар Садат ни гони. Ануар Садат скъсва връзките с социалистическите страни и кани на гости капиталисти. Между другото той е казал, ние сме, нали, това, което той е казал, аз ви го предавам. Ние, развиващите се страни, сме за палянкоци. На игрището играят капиталистите и комунистите. Капиталистите бият комунистите по всички качества. По качеството, по това, нали? Ние обаче викаме за комунистите и за социалистите. До кога? И нашия посланник го напсувал на майка. А той пазача му казал, шефе, защо го псуваш, шефе? Как ще говори такива глупости против нас? Молиш ли ти задам един въпрос? Кажи, твоята кола социалистическа ли е?
Е, моята кола е Мерцедес, е, тя социалистическа ли? Човека говори, че качеството на продукцията, да не говори. А аз съм отишъл в Египет, защото египтяните са купили 7 двутонни повдигачи, електрокари, от които нито един не работи. И това стана причина аз да отида там командировка 3 месеца, за да ги оправя. Да ги оправим. Е, какво да говорим за качеството? Е, такова ни беше качество. И сега, приватизаторите, сега ги изслушам, така, ние това, ние това. То беше ужас, бе. То затъваше всичко. И на другия ден, руснаците си отиват. Аз сънувам сън, че Исус идва, аз съм на брега на Йордан. Той идва от пустинята, идва при мен и казва, прегради реката! Прегради реката! И аз почвам да гада. И като започвам да хвърлям камъни, хоп, един мост, и той ме хвана за ръка и вика, айде с мене, отиваме в Йерусалим. И тогава аз започнах да се моля за Господ да освободи египтяните от духа на Антихриста, да се прегради мост, да спре тая война, да спре войната, защото по това време още войната си продължава. Те излизаха, нали, биеха се, падаха, самолети сваляха, лъжиха и така нататък. Моите молитви, аз и мисля с моя просъкъл, Господ ги е зачел за египтяни. И затова ми праща един египтянин, когато аз съм закъсал, и му каза, едина той е мой непослушен служител Петър Велев, да ми цели краката. И свети мина пристига. Аз вярвам, че те са живи, бе, хора. Те не са там затворени в някаква клетка на небето. Те работят, те са живи, те са като ангели. И ако прати един ангел да ми цели ръката или крака, кой може да го спре? Ама това са фактите. Това са фактите и до ден днешен краката ми са нормални. А беха такива, бе. Ама може да имаш разширени вени, ама може да имаш това, не знам какво имам, но сега го нямам. Слава Слава Сега, мога ли аз сега да кажа, да се помоля и да кажа, благодаря ти, Господи, че изпрати свети мина да ми изчери краката. Благодаря ти, Господи, благодаря ти, свети мина, че ти изпълни заповедта на моя Господ и дойде и ми превърза и ми изцери краката. Благодаря ти. И това грах ли е? Не. Че ще благодаря на Бога и на свети мина. За мене те са живи. Амин. Един ден чета Библията и апостол Павел, правете добро, първо на своите, а после и на другите. И викам, охо, чакай да се разбереме, апостол Павел. Ти защо делиш хората на свои и на чужди? На евреи и на неевреи. Кои са твоите? Може ти си еврей, нали, те са нашите. А ние българите сме чуждите. И си говоря така, нали, мисля си и си говоря и съм умам през нощта. Пускам радиото да чува новини си, казвам. Апостол Павел говори. Ти какво не годуваш? И аз във съня казвам, ми не може да ги делиш на наши и ваши. И той. Първо правете на своите по вяра, а после и на другите. Ти ще се убедиш защо съм го казал. Това му беше дори. Защо съм го казал? Дявол ли ви е говорил на съм? Започнаха да идват хора, на които аз помагах. Нали? Имах възможност, помагах. Вярващи. Започнаха да идват невярващи. Вярващите, на които съм помагал, ми благодареха и също ми помагат. Невярващите започнаха да съчиняват лъжи против мен. Разбрали каква е разлика? Помагай на тях. Ама те вместо да ти благодарят, почват да те клепат и да говорят хули лъжи. Сега, 50 и кое
правило забранява. Забранява да не отидеме в Мухалини. Забранява на християните да призовават, запомнете го, да призовават ангели, пророци, апостоли и свети да им се явят. Разбирате ли? Къде е разлика? Не може да им се явят. Една сестра Мария се молила, моля ти се, апостол Йоанне, искам да се явиш пред мене, искам да ти да ме пазиш, ти да винаги да бъдеш с мене постоянно. И тя сънува сън, не мога. Защо? Защото една българка иска да съм с нея, една рускина иска да съм, една гъркина иска да съм с нея, аз не мога. Аз мога да бъда само на едно место. И тя в сънът го пита, а кой може? Исус може. Исус може. И от тогава спира да ви кажа, апостол Йоанне и се ви. Един клисар във Враца, дядо Николай беше преподавател на семинарията. И с него се познавахме. И той казва, във Враца моя клисар се моли денонощно да му се яви Света Богородица. Света Богородица яви! Света Богородица яви! И една вечер, както се моли в църквата, вика, отваря се олтара, вика, една красива жена застава пред него. И той коленичи пред нея, пада пред краката и Света Богородица, благодаря ти! Обаче гледа, че в ръката има цигара. И той, дяволе, не съм те викал тебе! И дядо Николай разказва на студенти, не викайте да ви се яви Света Богородица или апостол Павел или некои ангел, защото това е забранено на Вселенски събор. Аз не го помня на кой Вселенски събор е, но това води към окултизъм. Няма да ви се яви Света. Ако тя иска да ви се яви, тя ще ви се яви. Но не можете да викате нито ангели, нито свети. Ела, свети Павле и нали, ела да ми се яви. Забранено е. Но можеме да благодариме. Света Богородица, моли твоя син, за мен е грешника. Какво е това? Почит. Апостол Павле, моля те, моли, но яви ми се, ела, никога не го правете и не го употребявай. И тук е разликата между това, което нали, протестантите, те вече са и умрели, ние с тях нямаме работа. Не може. Имаме работа, защото те са живи. Те са в църквата. Те са живи. Добре. Прекалихме ли? Както винаги. Ако има други въпроси, казвайте. Петре, искам да се питам по един друг текст. Да. Матей 5 глава 16 стих. Матей 5. Ако искаш да го прочетем. Да, аз ще го видя тук. Значи. Марк. Така. Също така, нека свети вашата виделина пред човеците, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашия Отец. Това е 5 глава 16 стих. 16? Светлина. Тъй да светне пред човеците светлината ви, та да видят добрите ви дела и да прославят небесния ваш Отец. До тук. Сега. Така. Четеме 6 глава 1 стих. Внимавайте да не вършите делата на правдата си пред човеците, за да ви виждат, инак нямате награда при Отца си, който е на небесата. Да, ваше Отец. Как се покриват това тия два? Смисъл има като противоречие. Не знам правилен ли ми е превода, но ми направи впечатление. Един път казва, вършете делата си човеците да ги видят, за да прославят вашия Отец. Тук казва, не делата. Да не вършите делата си. Вършите неговия превод, да ви че различен. Различен е превод, да. Въпросът е за светлината. Тук въобще той прочете това превод. Да, кажи. Тук е различен. Имаме превод 6 глава, 1 стих. 6 глава, 1 стих.
6 глава. Първи стих. А кога се молите, не говорете излишно, като езичниците, защото те мислят, че многословието си ще бъдат чути. 6 глава, първи стих. А 6 глава, първия, да. Гледайте да не проявявате своята праведност пред човеците. Толкова е ясно. Праведност. Толкова е ясно. Нали, има разлика. Праведност и светлина. Тъй да светне светлината ви, че хората да видят добрите ви дела и да прославят вашия удел. А тук гледайте да не се правите направедни пред човеците като фарисеите. Как се правим праведни? Бъркаш чистията и пускаш в дискуса да те видят, че пускаш 20 лева. Да те видят обаче. Нали? А как трябва да стане? Да се пусне тайна. Левата ръка да не знае десното. Но човеците могат ли да видят нашите добри дела? Те не могат да се скрият. Добрите ни дела не могат да се скрият. Те не могат да се скрият. Те си върват. Тъй да светне светлината. Та като видят добрите ви дела. Кои са тия добри дела? Ами, виж по-нагоре какви са делата. Това е трета ми. Ма не е праведността, а е демонстрацията на праведност. Е, това е проблем. Втори стих пояснява първия в 6 глава. Втори стих пояснява първия в 6 глава. Когато... Когато правиш милостина, не трябва пред себе си, както правят лицемерците по синагогите и по улиците, за да ги хвалят човеците. Истина ви казвам, за да ги хвалят човеците. Тъй да светне светлината ви пред човеците, за да видят добрите ви дела и да прославят вашия небесен Отец. Без да се хвалите. Без да казвате, аз съм еди кой си. Дали? Без да... Ние много добре знаем кой човек е добър и защото, нали, Куличев казва, никой не може да каже, че не знае. Всички знаеме кой е зло и кой е добро. И знаем кой прави добро и кой прави зло. И сега на мене, нали, казвам и обаждат, не да правиш, да даваш примери с араби или с мюсулмани или с турци. Не давам. Защо? Тия дела, добри ли са тия човеки? Когато закъсах в Сърница, закъсах с Зилова Сърница и за Орак там в Нива. И ни напред, ни назад е... Снега. Снега. И аз не мога да мърна. И идват няколко души и носят едни толкова широки, толкова дебели талпи. И казват, дай сега напред малко. Там напред, напред гумите въртат, нали, напред. А сега обратно, давам назад, хоп, бутнат обратно. Пак, още пак назад, бутат под това. Давай сега назад, изкарахме на шосе. И докато събираме талпи това лова, пристига един такъв мухамеданин с един котел. Е такъв бял котел, пълен с топло мляко. И казвам, момчета, вие сте измръзнали, ето ви по едно камче тук, да пинете малко топло мляко. И аз го помня за цял живот това топло мляко. Та, нима съм толкова жаден за едно камче топло мляко. Но в тия хора има ли светлина? Има. Каква е? Любовта към човек. Любовта към човек. Да не говоря, кога съм закъсвал на друго место и изпирам някой да ми помогне, то е, ми ще теглиш да си си оправил гумата, да си... Ще теглиш. Нали, казвам ми тия примери. И той, който в пустинята дойде там и му каза, Майя, Майя, трябва да възвре колата в жегата. И му казвам, трябва ми вода, Майя. И той... Носи едно канче, викам, няма едно канче, няма да свърши. След малко жена му носи един варел на главата, нали, сложила си едно такова тук и отгоре и прави така. И пада, и свалихме водата и аз се бъркам и казвам, искам да ти плата за услугата. Не, не, заради Алак.
спрех пред френското посолство. Фърна колата ми спрех. Изтощена комата. Нали? Открихме повреда. Не мога да запала, защото е изтощена. Едно дете води баща си с два кабела и един акумулатор. Запалихме и аз вара да му плата и казвам да ти плата. Не, заради ела. И питам малкия. Ти такъв не си ли си? Не, мюсулмани. Ето го, той е мюсулмани и той е сърница са истинските мюсулмани. Не ония, дето стрелят по християни. Те са фалшивите. И тия дето гърмат против мюсулманите и те са фалшиви. Защото ако дойде мюсулман и ни е закъсал и ти не му помогнеш, ми ти си фалшив. И така, делата ти светват. Те светват, ти не можеш да се скриеш. Ти не можеш да се скриеш. Също си спомням за... Бех командирован в Швеция и ми се обаждал там, отиде веднага в Белград, защото тия нашите там са направили, докарали с тругове, прези, електрокари, мотокари, са ги створили в една мина. На летището ще ти чака наш човек. Отивам, аз слизам там, никакъв човек. Нема летище, нема човек, отивам на хотел, отивам на другия ден там на панаира. Ганилска работа, стоварили, там избегали. И какво да правя? Не мога нищо да направя. Нито имам пари да плата и отивам при един автокранист с автокран. И викам, и му казвам, така и така, моите братя са дошли тук и са стоварили и са избегали и са зарезали всички тия, нашите ганилци. Викам, нямам пари да ти плата, но дай да направим нещо да ви помогнеш. Добре, брато, няма проблем. Тръгвай с мене, качвай се. Качваме, отиваме там, спаща той струга, кара го на плана. Първо платформения електрокар, това платформения електрокар. После казахме, че не е за, че не е за изложба, защото го потрошите. Нали, товариме върху него, товариме с него, изкарахме кал, тина, пошах да ги мия и така нататък. Наредихме, нали, всичко както и трябва. И той вика, колко плаща за хотел и казвам там. Викам, 20 долара или беше, 10 долара. Вика ела в нашия хотел, вика по 2 долара. Отивам аз с него, викам, айде, ще спа в неговия хотел, ще се премета. Давам си документа там на рецепцията. А ти си иностранец. Викам, аз съм българин. А, не може. Иностранци 20 долара. За сърбите 2 долара, за иностранците 20. Е, сега. Човека не мога да го обвина, защото такива са наредбите. Това, нали, на рецепцията. Обаче аз ще помня, не му знам името на това момче с това автокран, който ми извърши тая услуга, братска услуга. И той ми е брат, макар че е сърбин. И он е арабин и той е брат. И он е в Сърница там, българо Мохамеданина и той ми е брат. Кой ти е брат? Ми то, който ти върши добро. Не това, брато. Я спи и се весели, ама не имам пари. Е, нямаш, ама Бог ще ти даде. Разбрахте ли ме? Хората ще те видят какъв си. Ще видят колко струваш. Колко и да се правиш на много праведен и на много духовен. На много духовен, колко и духовен да се прави. А светлината как ще светне? Като вършиме делата на правдата. Като живееме почтенно. И така, чета. Господ да ме пази от клетвите на вещиците и да изпълни демоните от съня ми, да имам мирен сън. Амин. Николай. Искам да ви кажа, че сестра Здравка от
Божурите. Се обади, моля ви се, кажи на църквата да се молят за мене, всека нощ сънувам умрелите. И поговорихме, защото и аз сънувам умрелите, защото всичките ми са ученици, вече са умрели. А пред миналата седмица почина една наша братовчетка и от 26 души братовчети останахме само ние с сестра ми. Другите всичките са се преминали. 24 са нови човек. И аз ги сънувам, тия мои братовчети. Или чичовци, или буйчовци, които всички са на оне свет. И тя се оплашила, че ще умира сигурно. Но аз не се плаша, а като се събуда, се размисля и си казва: Господи, моля те за моите братовчеди. Петър, Цецо, Тоя, ако аз съм казал нещо, дума против те, или съм съгрешил, моля те, прости ми, Господи. Ако те нещо са съгрешили против мен, моля те да им простиш, Господи. И на другата нощ ги няма. На другата нощ идват други. Пак умрели. И тя вика: ама само умрели, бе, те умрелите ще ме взимат. Нема да те вземат, бе, оправи си живота с те умрелите. Ами само вика, че една... Ти защо не ми даде книгата Вяра? Книгата Вяра, някакъв руски автор, Вяра. А тя е българска има. Тази и българска има. Има ли българска? Ама, Серафим. Да, Серафим Алексия Вяра. Ти защо не ми даде... Ти ми обещах книгата Вяра, не ми я даде, а тя е починал. Ами, сега се моли, Господи, съгреших, тази жена ми искала книгата Вяра и тя е щела да повярва. Аз бех немарлива и не й дадох книгата. И затова те моля да ми простиш. Прости ми, Господи. И толкова. И не се плаши от умрели. О, не искам повече да сънувам умрели хора. Абе, не са умрели, бе, те са живи. Те са живи. И аз вярвам, ето сънувах. Брат Христович отиде некъде. И нашия, мой колега и мой първи братовчет, той знаеше, че работа там в Кезелото, ги сънувам на един покрив и те си говорят двамата, но то за мене се отнася. И братовчет ми каза: Тото, абе чух нещо за тебе, че си умрял, верно ли? Абе имаше нещо такова, обаче съм жив. И тогава той му каза: Петре, ама и за тебе си чу нещо, че майче си умрял. Не съм, бе, ето жив съм. Това е съня. Кво значи? Между тях. Двамата са живи. Живи са. Те са починали, но са живи. Защо? Защото с Димчо отидахме при Митко Тотто и го накарахме. Повтарай, мирния договор. Отричам се. Приемам Господ за мой Господ и Спасител. И Бог го и цари от рак. И после го излагаха тия на химиотерапия и го умориха. Обаче той е жив. Той е жив. Неговата душа е жива. Макар че той починал, обаче е жив. Така че не се плашете от тия покойници, че ги сънувате. И нема що да се страхувате от тях. Те са наши братя, сестри, както и от светиите. Ао, живи са. Но понеже става дума за тия сънища, не знам какво да правим. Аз сънувах сън, че съм на Булина ливада. И брат Тома стои пред Амона и казва: последния ред, цете за теб се отнася, последния ред в църквата и първия ред са осквернени. Предупреди народа да не сяда там. Някой идва там в църквата и върши нещо и ще си чупи главата. Последния ред са осквернени. И аз му казвам: брат Тома, некой ми е вземал Библията тук, турбичката и Библията. Стават такива работи. Може да ти я вземат. Пази си я. Пази си я. Брат Тодор го познавате, Стругара, за изцерени от всички болести и напасти. Ивелина от Добрич открила е
бучка на гърдата. Още не е ходила на лекар. Моли Бог да я помилва и излекува. Ивелина ми се обажда от Добрич и казва: брат Петре, аз в момента танцувам със Святия Дух. Абе как ще танцува Святия Дух, бе? Ще духне Святия Дух, ще избори, бе. Приела е друго учение. Разбирате ли? Да не може да танцуваш с Исус. Аз ще танцувам пред престола на Бог Отец. Как ще танцуваш там, бе? Но там ще изгориш, бе. Аз ще танцувам пред престола на Бога. Аз танцувам. Ивелина танцува със Святия Дух. Как танцува Святия Дух? Вие разбирате ли какво правите? Как се стои пред Бога? Падаш на земята. Падаш главата до земята. Милост Господи! Милост! За Исидора монахина възпаление на мозъка. Но ще се молиме за Ивелина, тя си играе с огъня. Викам, не може да танцува Святия Дух, бе. Ти не си дава сметка, Святия Дух е Бог. Святия Дух не е гълъб, както вие си мислите. То гълъба е символ, но Святия Дух е огън. Какво беше на 50-ница? Какво след знамата, апостоли? Огън! Огън, за да изгори всичко какво е в тек. А не е светлина, а огън. Така, е това са бележките. Така, Господ да Николай да те защити от тия магиостици. Значи казвам, ви усетих днеска в 3.30 до 4.30 атака сатанинска срещу мене. Явно кълнат и вършат нещо и чупат главите. Ще си чупат главите, знам какво ще се случи. Нема да стане това, което те са казали. Много време го правя. Думът ми е окупиран от претенции. От претенции, окупиран от претенции на моите съседи Даниел и Николай. Бог да го освободи. Какви претенции иска за твоя дом? Тоест, твоя собственост ли? Еми да, единия взе парк мястото, другия ме затвори в коридор. За да си използва всичко и така. Ма как ще претендират за твоя дом, бе? Еми, така правда. Аз искам само да благодаря за молитвите, за здравословното състояние. Иначе добре ли си? Имаше проблем. Бог ме изцели, поведи ме по пътя, къде, кога, как да стане. Слава на Бога. Слава на Бога. Бог ме изцели и ме поведе по Неговия път. Бог да те благослови. Ние сме се молили, Господе. Не само ние. Ние не правиме нищо, разберете ме. Ние не изцеляваме. Бог изцелява. Нали, в началото ви говорих. Той е първан. Аз не съм го изцелил първан. Нема да го изцели Илия Милано. Никой не може. Бог изцелява, бе, разберете ме, хора. Ние се молиме, Бог изцелява. Тидахме, молихме се там пред Бачо Киро, Бог го изцели. Рак на лимфите. След 3 месеца каза, че не е изцелен. Рака се върна и тръгнаха от църква на църква да се молят. Отидаха на Бачо Киро, молиха се нищо, на зъбчето нищо, бутонец нищо и първан умря. И вика, защо Бог не чу молитвите на църквите? Защото е казал, че не е изцелен. И дявола се връща веднага. И дявола се връща, внимавайте, ето виждате. Бог ме изцели. Толкова ли е трудно? Пише в Библията. Изцери ме, Господи, изцери ще бъде. Спаси ме и спасен ще бъде. И аз ще ти принеса жертва на хвала. Е, това иска Господ. Благодаря ти, Господ. Нали 10 се изцерих от прокажата. Къде са 9-те? 9-те. Къде са 9-те има? Моля ми се, нема нищо страшно да кажеш. Бог ме изцери и благодаря ти, Господ. Ами да си изправим, защото напред. Да, хвали. Пресвитера Димитринка, дадох ти мирен договор, първо ви дадох изцерене чрез вяра, чете ги, тя вчера беше на причастие тук, днес е в болница. Абе не е лошо да се срещнем, не е на разрешение. Да, да. Благодаря, че имаш такова желание, аз така
я подканен в тая посока. Ако е съгласно, малко, да. Малко се плаши, че като е поеме процедурата там, не викам, няма да се съгласяваш. Това си говоря за химиотерапия, за такива неща. Но няма да се плаши, трябва да се държи здраво за Бога и той Господ ще я защити и опази. Да бъде защита на България от коронавируса, от коронавируса. Да пази Господ България от коронавирус. Значи да. Са други вируси. Това... Ако ние сме в Бога, няма страшно. Няма бе, нали? Казахме. Румънският патриарх бил коригирал за причастие всеки да си носи лъжичка. Всеки да си носи лъжичка. Ето. Ето, това е страха вече. И по евангелските църкви отделни чашки. Това също е страха. А тия, които сте в една чаша, не бойте се. Ето аз съм свидетел. Стоил го каза, той познава Стоил. Семинарията. Едно дете се оплаши и не иска да се пречисти, защото имаше грипна епидемия. То се разболява от бронхопневмония и умря. Един. Той умря. Всички други се пречистихме от една чаша, няма проблем. Не бойте се. Господ ще брани непорочните. Той е обещал. Господ брани непорочните. Живейте непорочно и се не бойте от нито коронавирус и от нищо не се бойте. Добре, да се молим. Пешо, нека се молим за Васил, защото днес е влезнат в болница. Мъжът ми влезнат днес в болница да го следват. Днес влезна и са му правили скенер. Скенер, да. Но не са му казали още какво става днес. Добре. Където го боли главата и където има проблем. Ще се молим за главата. И за нашия дом, брате. За дома на брат Антонио. И за нашия дом. И за вашия дом. За всички. Кажи Бойки. Красимира. Абе, знаете ли нещо за Теодора? Некои знае ли нещо? Щото са нова? А, Теодора, аз си виждам тази от едно време. На Павел. На Павел. Да. Идва там на Васил Друме в събота, има от 11 часа има църква на Бениамин. И тя идва на две събота, я виждам. Да. А, вися, аз не знам дали за нея се отнася, но сънувах сън, че изкачвам там на село една поляна, върва по поляната и там една млада жена се подхозна и като се преметна, ама от, може би от 20 метра и падна в една локва, в локва и като във вода. И в това време идва влака, там точно до релсите. И от влака слизат хора и аз викам, хора, човече, и тука пана една жена, помогнете, а те минават по край нея и си заминават. И викам, а бе, вие хора ли сте, бе, какви сте, бе, бе, спрете се, бе. И така се събуди. А аз се попитах, как се казваш? Казвам се Теодора Тотева. Теодора Тотева. Питая дали се казва Тотева. Да не е на Милчо Тотев некоя. Теодора Тотев. Да се помолим за тази жена, падна там в тази локва, нещо може да е панала, не знаем как. Добре. За България, за земетресение, ще молим да ни опази Господ, не бойте се. Сега тая паника, нали, японците казали, София ще бъде срината на 6 март. Кажи, Димчо. И за мен е за работа. За работата на брат Димчо, за там където работят и други хора с невярващи хора е трудно. Още един брат Димитър ми каза, не може да си представите, невярващите са като вика оци, хапят, жилят, подиграват се с вярващите. Да се молим за тия наши братя, които са в такава атмосфера между невярващите. Да се молим Господ да покаже милост, да даде благоприятни и климатични условия, да има хляб за сиромаси, зеленчуци, плодове, защото богатите могат да се внесат. Кога ще има дъжд, кога ще е в слънцето е решено. Ама той знае, защото като няма сняг, утре няма да има дъжд. За мен, ако може да се помолим сега, да може да мина матурите и... За училище. Да, мога да се насоча къде да съм след 7 клас. Ами го преди, че аз не го чувам.
да си помогне в матурата. Ама кога е матурата? Е, края на учебната година. А, края на учебната. Юни. Много важно. Господ да го насочи какво да учи за напред, да благоспява. Амин. Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, че Твоето Слово е дошло до нас, благодариме Ти за апостол Юда, за тия предупреждения за нас, че ще дойде време, когато ще съдиш живи и мъртви и че ще отговаряме за всяка празна дума. Ето, Той ни предупреждава, Святия Дух чрез Него ни предупреждава да изправим живота си, да бъдем внимателни, да наклоним ухото си към Твоето Слово и към Твоя Дух да ни говори. Молиме Те, Душе Святи, дойди сега на това събрание. Молиме Те, ние вярваме, умоляваме Те да дойдеш на това наше събрание. Да ни посети свише отгоре, както е обещано, както Исус обещава, че ще измоли от Отца и ще ни изпрати Святия Дух, който на всичко ще ни научи. И затова Те молиме, посети ни с сила отгоре. Изпълни ни с силата си, Душе Святи. Изпълни ни с присъствието си, Душе Святи. Изпълни ни с Твоята любов, Божествена любов към всички брата и сестри. Били те живи или мъртви, Господи, молиме Те да ни прости всички грехове, които сме съгрешили под небето против човеците, били те живи или мъртви. И ние от сърце им прощаваме. И помогни ни, Господи, сега, когато настъпва този пост, уния, които постят, да им даваш сили да издържат на поста не само на глад, но и на духовен пост. Научи ни, Господи, повече да мълчим, повече да търпим, повече да се каеме. Алилуя! Слава да бъде! Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Господи, бъди с нас! Бъди с нас и ръководи ни и пази ни! Молиме Те за тия хора, които са атакувани! Молиме Те за тази сестра, Здравка! Моля Те, Господи, освободи от страха, когато сънува покойниците, да им прощава и да моли за прошка. Молиме Те за дома на сестрата, който е окупиран от Даниел и Николай. Господи, освободи дома й. Ние Ти благодариме, че Ти си я изцерил и тя здрава и е тръгнала по правия път и е намерила Твоя път, тесния път. Ние Те молиме за Ивелина от Добрич, ако е приела някакво фалшиво учение, Господи, да танцува със Святия Дух и да вилнее и да скача пред Тебе, моля Те да й говориш, че пред Теб се стои мирно и тихо и с страхопочитание да очаква и изцерение и премахване на тази бучка от гърдата. Но и дай искрено покаяние по мирния договор. И ако има извършени смъртни грехове, да ги изповяда и остави. Господи, помилвай я, защото има син, който не е добре. И ние Те молиме този неин син, да го изцериш, да го помилваш. Молиме Те за Исидора, монахина, което е с възпаление на мозъка. Господи, спри това възпаление. Ти си мощен да изцеряваш и сърца, и мозъци, и кости, и стави. Смили се над нея. Молиме Те за брат Теодор Стругарът. Изцери го от всички болести и немощи. Сила му дай, изпълни го с силата си, Душе Святи. Освободи го от дух на немощ. Да може да посещава молитвените събрания, където желая. Молиме Те да опазиш Николай от клетви на вещици и на магиосници, да разпъдиш демоните от съня му, да има мирен и спокоен сън. Говори му на сън в нощно видение. Господи, пази го от сатанинските сънища, от кошмарите, които лукавия иска да го измъчва нощно време и да го плаши. Развържи го съвършено.
Молиме те за Димитринка, Господи, презвитерата има заболяване на белия дроб и ние те молиме да и цариш левата страна на белия дроб. Той е демон на рака, да го смъмреш, да я развържеш тази сестра, да я освободиш, Господи, да я цариш и тя да бъде твоя свидетелка, че ти и царяваш, че ти възкресяваш. Слава да бъде на името ти! Сега те молиме, душе на истината, мини от глава на глава, от сърце на сърце. И цари ни, молиме те, и благослови ни, и помилвай ни. Ние сме човеци и съгрешаваме. Молиме те, Исусе, да ни помилваш, да ни поръсиш Твоята кръв и да ни очистиш от всяка неправда, от всяка наследствена обремененост, от всяка клетва, заклинание на магьотници, на атеисти, на антихристи. Господи, разруши делата им и клетвите им. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, и за сина на брат Томи. Самуил има някакви проблеми в краката и лекарите са казали, че той ще остане напълно без движен, да не бъде, Господи. Молете, това момче е изговорило някакви горделиви приказки против кръщението и затова те молиме ти да му дадеш спасително покаяние. Амин. Господи, това дете, лекарите казаха, че ще живее 9 дни, а той може би е 20 и отгоре годишен. Ние те молиме, не допускай да се парализира. Да се парализира краката му и цари, ставите му и цари, Господи, глезените му и цари, помилвай го, смили се над него, Господи. Ако има наследствена обремененост от баща му и майка му, също те моля, покрия и го върни това момче в живот. Смили се, Господи, на всички уния, които са ни предупредили да се молиме. Молиме ти сега за брат Димчо, за Светлю, за другите християни, които са в тая фирма. Ти да ги защитиш и опазиш от антихристите, от велзевуловците. Да ги защитиш и да ги опазиш, Господи, да ги бронираш с огнените брои на Святия Дух. И те молиме и за други такива, които живеят и работят между антихристи и атеисти и ги притесняват и ги измъчват душите им. Господи, пази ги и защити ги от всякакво зло. Молиме ти и за тая сестра, която пожела да се молиме, освободи я. Днеска пожела да се молиме, освободи ума и освободи разсъдък и освободи мислите й. Моля те за съвършено и целение на духа, душата и тялото й. Нейният дух да бъде свързан с Святия Божий дух. Отстрани от нея всяки лукави внушения на окултни духове и други паднали ангели. Молиме те, Господи, благослови нашите близки, нашите родственици, нашите приятели, нашите съседи, нашите врагове, помилвай, Господи. Сега те молиме за България. Брат Христо предлага благоприятно време и ние те молиме такова време да ни дадеш през март, каквото е най-доброто за България. Ние те молиме, Господи, да опази страната ни от катастрофални земетресения. Тия пророчества на японците, че на 6 януари ще има катастрофално земетресение в София, да не се изпълнят. Ако има и други такива пророчества, Господи, запази страната ни от катастрофални земетресения, наводнения, урагани, бедствия. И също те молиме от тоя коронавирус да опазиш, да опазиш всички българи по лицето на целия свят. Господи, опази ни от тоя демон на коронавирус. Смили се над нас, помилвай ни, Господи. Благослови и помилвай уния, които верно и истинно проповядват Божието Слово, четат верното Божие Слово и не го изопачават ни наляво, ни надясно. Смили се над тях.
И благославяй ги, изпълвай ги със сила и благодат. И сега те молиме, Душе Святи, мини сега от човек на човек, мини от сърце на сърце, мини от глава на глава. Изцерявай и премахвай вируси, изцерявай и премахвай главоболия, изцерявай гърла, изцерявай синузити, изцерявай трахеи, изцерявай хранопроводи, жлъчки, черни дробове, бели дробове, храносмилателна система, изцерявай бъбреци, изцерявай, Господи, кости и стави, изцерявай кожни заболявания, изцерявай генетали. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Молиме Те и за брат Христо, помагай му да си вземе матурата с отличен и да промисли Ти да му откриеш каква професия да избере, която да е за благословение на него, а и на други човеци. Молиме Те за Теодора на Павел. Господи, ето тя ходи там на църква, не знам дали е тя, но ако има друга Теодора, ние те молиме, която и да е. Господи, защити я, опази я, извади я от тя яма, където падна тя във видението ми и никой не иска да й помогне. Смили се за нея. Молиме Те, Господи, служи в сърцето на некои от братята и сестрите да посетят този затворник Данчо и да му да го зарадват с бельо и с храна, която те биха могли да му занесат, защото си ни казал да се грижиме за болните, за затворниците. Молиме Те за всички Твои люди, които боледуват. Моля Те да защитиш домовете на християните, Господи, ето аз усетих и Ти знаеш, че говоря истината, в 3.30 до 4.30 моя дом беше нападнат от бесове, магиосници, сатанисти, окултисти се стараят да съсипат, да осквернат дома ми и всеки, който го осквернява, да бъде разкрит и изобличен. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те да опазиш младежите от тая оранжева гвардия, тайна оранжева гвардия в България, която развращава младежите. Разкривай ги, изобличавай ги, Господи, и запази младите християни в България от техното разтление. Слава да бъде на името. Пази ни и помагай ни да живееме благочестиво и непорочно, и Ти ще бъдеш наш щит и защитник, и Ти ще ни пазиш от всяко зло. Благодаря Ти, Господи, че ме опази, че ме защити от тия антихристи, и Ти знаеш кои са. Моля Те и занапред да ме пазиш, оставам се в Твоите ръце и нека бъде Твоята върховна воля в моя живот. И Те моля сега, приеми нашите молитви. Ще Ти се помолиме, Отче Святи, и правени с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение
слезе от небесата и се въплати в Духа Свети, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Святия, Господи, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланим и го славим, равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Когато се молите за тази, тя е някаква млада монахина за сестрата, да, и за Исидора. Кой е предложил? Сестра Розария. Кой? От Лозенския манастир. Знам, че е от Лозенския. И е в болница била. То не е манастир точно, ама там... Не знам. Каза да се моля, вика, тя много добро момиче, идваше да помага, да, на... Да, на отец Цанко. Кристина. Цанко. Го чувствах благодат. Да. За брат Тодо също благодат. И за някаква сестра Димитрина, не е ясно, но ще го кажа. Като се слагах така знамена, е така забити на постоянни пилони, виждам някакво такова знаме, не мога да разбера българско е, кое е, и се навива това знаме. Едно такова сумрачно, навива се едно сумрачно, едно такова мръсно време. За Самуил видях ясно един стол от тия тип виенски старите, така. Няма никой на него. Стои си нормално стол. А за Самуил? Да, това. И за Димчо и неговите колеги за работа там, виждам торферото на лимузина Мерцедес. Отпред знаеш на Мерцедеса каква е емблемата. Обаче е много интересно, че тя Мерцедес така и така, а емблемата завъртена, двете нагоре, но надолу. Това виждам за момент. За Ивелина, която ще танцува пред престола на Бога, виждам един пумпор. Не знам. Дявол ли я върти, игра, кой я върти? Игра. Тя и се прави това на игра. Така, за Николай, не знам дали е същия Николай, който гледаше порно. Да, същия. Еми, изповед по мирния договор. Сигурно има. И оставяне на греховете. Ако не се съпротивиш, няма да стане нищо. Така, за Самуил също изповед по мирния договор. Баща му трябва да се смири. Баща му... Еми, трябва да се смири той. Така, за Димчо и неговите колеги виждам един танк с вдигнато дуло нагоре и един войник стои и пази танк. Ще бъдат защитени. Няма страшно, Господ ще го пази. За изцерение от различни видове болести. Всичко съдейства за добро за ония, които любят Бога. Но съм е добро да чуваче. Това е. Бъдете изобилно благословени. Това е видение има за Димитринка. Виждам като пак в Сума, както каза брат Христо, едно мътно време такова. Гъби, големи гъби, гъба. Да. И чадъра, два чадъра на гъбата. И докато се молиме, чадърите им се клатушкат на гъбите. А те ни големи гъби, ми са по-големи от човешки ръст. Това е за Димитринка. Нещо да не пие някакви гъби, нещо да... Не прави тая, да има едни гъби и храна там с захар. Да. Чайни гъби. Те са чайни гъби, не са като чайни гъби. Е, чайни гъби, ама разчитат на те, че лекуват всички болести. Да, ами, да, не, сякаш не... Или пък някаква друга храна,
любата е нека не, не е хляб. За съжаление, аз съм научен, че съм на зъбчето там и ме пита пастер, какво правиш, към готва там, какво готвиш, Бог пише. Няма ти вида Бога и аз му дам една, че не е Бог. Това много хубаво. И аз същия Бог. Ама Бога не е, не е хляб. Нещо аз отклонявам. Но не съм от зъбчето, но така ми се дава, че там нещо готва. Така че гъбата не е хляб. Нещо има някакво друго. Храни се с нещо друго. Храни се с... Нали, от опит ви кажа. Много си, три се хранят. Там еди къде си, какво станало на Долни Богров, един камък расте. От опите там е ниска лина, кула всички болести и е такива роби. Не е християнство това. Не може тази скала да лекува всички болести. Що? Защото не може да прощава грехове скалата. И за Самуил, една птица, брат Петре, лети. Черна птица, не мога да разбера, но по-скоро е някаква гръблива, разбираш ли? Орел ли е нещо от тия птици? Черна птица. Не е хубаво това. Ще се помолим за брат Антоний от дома и за Еди, за баща й. Нали? Ако някой друг има нещо... Дай за мен, брат Петре. Дай за тебе. Господи, слава да бъде на името ти. Пропуснахме да се помолим за дома на брат Антонио. Моля те за Елия, за съвършено изцеление. Също те моля, Господи, ето минаха толкова време, не съм предупредил Калина. Ако я грози някаква опасност, запази я, Господи, нея и мъжа и целият им дом. Благослови Теодори и цари го, благослови техните приятели. Сега те молиме за Ели. Е, помилвай я, Боже, смили се за нея, помилвай и баща й. Ето нейния баща има отоци по краката, не знаем причината, ти я знаеш, както моите отоци изчезнаха в името на Исус, чрез Твоя служител, свети мина, така те моля сега и отоците на баща й да изчезнат от краката. И той да бъде изцелен за Твоя слава. Промисли за бъдещето на Ели. Помилвай я, Господи. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с църквата на Господ тук на това място, в град София, цяла България, в Израел и по целия свят. Сега и пред всичките векове. Амин. По нови срещи. Имате за Ели. Да. Самосвали си пълни крепи камъни там някъде ги пускат там. Самосвали си пълни камъни. Камъни, някакви тежести, някакви грехове трябва да изповяда баща ти. Да се изповяда, ако трябва. Ако изпомни. Дай му един мирен договор.